вратата за дезинформацията широко отворена. Съседно кажеш, добре дошла, ела ме изяш. Който е бил на Балканския полуостров, освен удоволствието да живее на това хубаво място, му се е налагало и неудоволствието постоянно да го защитава. Както се оградата и покрива за къщата и двора, така е армията за държавата като цяло. Покрива не ти дава храна. Той храна не носи, обаче те пази. Освен техника, трябват хора. Изкуствен интелект, хубава работа, ама без естествен интелект все още нищо не става. Тук вече се прокрадва и една опорка за това как ние армия нямаме, защото сме в НАТО. Първо да кажа, примерно 95-та година, ти си генерал. Твоето училище, твоето детство, всичко е преминало в социализма, ти си промит. И изведнъж ти казват, виж сега, нещата не са така, нещата са точно наобратно. Ти имаш психологически проблем, личностен. Никога не съм се замислил за това, знаеш ли? Знаеш ли колко човека тогава се самоубиха 89-та година, убедени? Да. Какъв е процентът от брутния вътрешен продукт на държавата ни за отбрана? Ние сме имали моменти, в които сме харчили до към процент от брутния вътрешен. Човек, как... Аз не знам дали всички хора в българската армия изпълняват своите задължения с чисто сърце. Има ли саботьори? Най-дългият ми епизод, който съм заснемал за българската армия, няма как да е инак. Гост ми беше Владимир Миленски, който е директорът на информационният център на Министерството на отбраната. Може би сте забелязали тази линия на гости в канала ми. Това е защото аз съм в сътрудничество с тези хора. По простата причина, че има крещяща нужда от яснота за състоянието на армията ни. Тук става дума за национална сигурност. Тук е моментът да се поклоня на най-големите дарители на канала. Ангел, Дани, Митко, Емо, Евгений, Ники, Цани, Божо, Борката. Това са хората, които даряват най-много на канала, за да може той да продължи да съществува. И тук е моментът да кажа, няма майтап, няма лъжа, няма измама. За първи път, откакто правя YouTube съдържание, изпитвам сериозни финансови трудности. Това начинание, тъй като вече имам и монтажист, то не е на плюс. Повярвайте ми, по простата причина, че не съм спонсориран както някои други YouTube креатори, ако ме разбирате на къде бия. Така че ако искате да остана независим, да продължа усилието ми за качествена информация, може да станете мой дарител в Patreon, посредством, разбира се, срещу Revolut, PayPal и YouTube бутона Thanks. Направете го, това е начинът аз да съм тук до вас и да продължа да бъда още дълго време. Благодаря, приятно гледане! Полковник Миленски, добре дошли в канала Чефо. Чефо, за мен е огромно удоволствие. Защо ни е нужна армия, когато сме членове на НАТО? Точно защото сме членове на НАТО, трябва да имаме армия, или може би трябва да го кажем малко по-различно. Защото в НАТО има държави членки, които не са, така да кажем, ощастливени да имат армия. Люксембург има няколко там военнослужащи, Исландия няма, мисля, че никакви, но те са държави с много специфична конфигурация, структура, местоположение, размер, брой на население, икономика. България е на такова място върху картата, върху глобуса, върху земния глобус, че ние много обичаме да казваме колко сме радостни и щастливи от това, че сме на кръстопът, че е много важно това място, където сме, че имаме много хубава природа, че имаме четирите сезона. Нали, чували сме ги тези основателни, да кажа, поводи за гордост от това, че сме на това място. Обаче, веднага трябва да се досещаме, че щом се намираш на място твое, твърдиш, че твое, заел си го, значи то става твое, което е толкова хубаво, толкова привлекателно, толкова удобно, толкова на кръстопът, толкова... Ами трябва да се досещаш, че множество други хора, народи, държави също изпитват афинитет към това място. Неминуемо.
И историята, не само българската история, а изобщо историята на Балканския полуостров, посочва, че който е бил на Балканския полуостров, освен удоволствието да живее на това хубаво място, му се е налагало и неудоволствието постоянно да го защитава. Ето затои ни е нужно да имаме армия, защото освен удоволствието да живеем тук и да се чувстваме толкова добре, трябва и да го пазим това, дето го имаме. Господин полковник, въпросът ми беше умишлено така леко, дори бих казал и леко неадекватен, защото аз отлично разбирам, че трябва да имаме армия, но много хора разсъждават по начина, по който аз разсъждавах за много кратък момент, за да задам този въпрос. Наистина хората мислят, че на нас армия не ни е нужна и съответно има кой да ни пази. На мен ми е неудобно сега, като говориш към мен на вие, аз да ти казвам чефо, а не си вие чефо ми звучи тотално в несъответствие. Вие чефо. Има езици, при които можеш да кажеш вие Иване, ама у нас някакси не е възприятно. Аз как да се обръщам към тебе или може към вас? Може господин Попов или господин Водещ. Добре. Аз мога и с Владо към теб, ако пък искаш. Да, айде, така, да, айде така да го направим. Аз съм Владо, ти си чефо. Разбрахме се, Владо. Ето така правим. Ще ти дам още един... Аз напълно разбирам, че на теб ти е ясно за какво ни е нужна армия. Просто защото съм следил горе-долу какво говориш в твоите предавания. Но също така ми е ясно, че много хора и от твоите, може би, зрители, не смея да кажа всички, но сигурно доста, и от множество други, които дай Боже да започна да гледат и това, което правиш, се изкушават от мисълта да кажат, ами в край на кращата, нали, ето в НАТО сме, НАТО ни пази. Освен това, кой е тръгнал да ни напада? Ма никой няма да ни нападне никой. Е, виж, от Втората световна война до сега колко години са минали? От 45-та трябва да смятаме, нали? Над 70, ще станат 80 години. Така ли се получава? Тъй, ще станат 80 години скоро. То очевидно няма нужда. И затова аз ще ти предложа една такава метафорка. Малка. Аз съм си я измислил заедно с няколко мои приятели. Всъщност не сам абсолютно индивидуално, но понеже такива разговори сме ги имали многократно и сме пробвали различни начини. Как да го обясниш това на... Сега, не е трудно да го обясниш на хора, които са в университета. Не е трудно да го обясниш, нали, които са заинтригувани от темата. Не е трудно да го обясниш на професорите. За съжаление, на много други хора се оказва страшно трудно да им обясниш. И то даже образовани, но в други области. Защото някак си, да знам дали това е психологически такъв феномен, не искаме да мислим за лошото. Не искаме да мислим за лошото. Всички сигурно... Знаеш ли го този момент, че всеки гледа да избегне за страховката, докато не му се случи белята. Защото всеки вика, ме това на мен ли пък ще се случи точно? Стига, бе. Или пък не иска да ходи на профилактични прегледи, защото вика, какво на мен? Аз съм окей. Или не иска да си... Най-различни такива. Ние не искаме да го мислим това. Но пък има други хора, които прилагат лафа, който е много по-подходящ в подобно развитие на обстоятелствата. Ако искаш мир, готви се за война. Това е за... Той е много лесен за изричане, обаче хората, които не проумяват логиката на отбраната и логиката на войната, с лекота казват, ама да, ама защо трябваше да се готвим в процента 80 години за война, като война нямаше? Трябваше ли да се готвим? И не можеш да отговориш не, защото война не се е случила. Това е всъщност, той е парадокс на сигурността. Хората не обичаме да даваме, да инвестираме в отбрана, в сигурност, в защита. Не обичаме да правим превенция ние. Да се застраховаме, не обичаме. Защото викаме, ти знаеш, на мен не са ми откраднали колата.
За какво трябва да се застраховам? Или на мен не ми се чупи стъклото, за какво трябва да... Така. Също нещо го правим, имаме тоя импулс да го правим и към отбраната. И колкото по-далече е назад в миналото е последната война, толкова повече хора хлътват в тая илюзия. Толкова повече, защото е лесно. И се сещам пък за още една сентенция, която трябва просто да я прилагаме. Дори в нашите индивидуални развития като личности, по-добре войник в градината, отколкото градинар на фронта. Това е вече елегантно. Тук сме много елегантни в YouTube канала, Чеф. Много ми харесва това. Но искам да ти кажа тази метафора. Какво е отбраната? Преди да кажа. Защо е трудно да се говори за нея? Първия проблем възниква, че последната война изостава назад във времето. Минава едно поколение, второ поколение. Вече няма живи хора, които да ти разказват за тези неща. Тези неща ги пише само в книгите. Такива книги се четат трудно. Появяват се в старите филми, ги има по... Някакси ние като хора не обичаме да вярваме на написаното. Обичаме на разказ от първо лице. Бе, някой да ми... Нали, знаете, око да види, ръка да пипне. Ама ако не можеш да го видиш и да го пипнеш, ако обаче ти го разказва баща ти, че той го е преживял, ти му вярваш безпрекословно. Ако ти го разказва дядо ти, също. Обаче минава време, дядо ти си отива от този свят. Минава още време и баща ти си отива от този свят. Появят се твоите деца. И на тях няма кой да им го разкаже това. А ти не си видял война. Ти почваш да го разказваш през инстанция. Ти почваш да казваш така. Дядо ми разказваше, сине или дъще. Ама още едно поколение. Те казват, на баща ми дядо му бил разказвал. Това се превръща в толкова развален телефон и толкова недостойно за доверие, че хората спират да вярват. В този момент, в който те спират да вярват или увереността им се разклаща, така не е вече стабилна, ако се появи който и да е страничен говорител, който почне да им казва, абе, нали баща ти ти разказваше, че на баща му бил разказвал, че бил гледал, нали, едни от този сорт такива. Всъщност това са абсолютни глупости. Това са едни изкофели старци, които разказват неща, които не са били. И човек вече не знае на кое да вярва. На живия човек, който тук твърди, че това са изкофели старци, и ти поглеждаш им снимките и ти кажеш, верно са старци, тия са от преди 200 години. Или да вярваш на той човек, който е жив пред тебе и... И тогава вратата за дезинформацията е широко отворена. Ти се едно кажеш, добре дошла, ела ме изяш. И тук искам да ти предложа моята метафора. Защо трябва отбрана? Всички строим къща. Живеем в къщи, виждали сме къщи, но всеки може да си представи как се строи къща. Двор. После ще посадиш нещо в двора, сигурно марули, домати, череши, там нещо ще правиш. Трябва да се папа. От земята идва всичката храна. Значи ще се погрижиш и за храната. Ще направиш ли покрив на къщата? Трябва ли да има покрив? Сигурно трябва да се предпазиш от слънце, вятър, дъжд, градушка. Значи отгоре някой трябва да те пази. Покрива не ти дава храна. Той храна не носи. Обаче те пази. Можеш ли да кажеш, абе, мен покрив не ми трябва, сега трябва да фърля всичките си усилия да посадя тук марулите и череши, им да съдя и 100 ореха и само с това храна ми трябва. Еми, добре, ще се напънеш, ще страдаш една зима, ще оцелееш, лятото ще те пече слънцето, пак ще оцелееш, обаче като си насадил ни хубавите такива неща в градината, да кажем, да не обиждаме, че ще дойдат лоши хора, ще дойдат животни. Ще дойдат дивите прасета, ще ти изровят картофите, ще ги изядат. Ще минат кокошки, пилци, там ще ти изядат зеленчуците, зайците и така нататък. Какво става с храната ти? Почваш да гладуваш. Ако пък дойдат и лоши хора, които да ги оберат, защото ти си ги посадил и те са наготово,
Идват, хората идват, хората винаги избират това, което е по-лесно. Винаги се намират такива, които... А пък, както казахме, България е на хубаво място, нали? Трябва ли ти ограда около къщата? Трябва ти. А оградата и покрива са отбраната и армията на една държава. Оградата, както са оградата и покрива за къщата и двора, така е армията за държавата като цяло. Винаги има... да използвам тази дума, мераклии, които искат лекото и мекото и които искат да дойдат и да го вземат. Винаги има. Винаги имало и винаги ще ги има за факт от живота, факт от природата. Владо, ти направи прекрасен сторителинг, така че да обясниш и на най-незапознатия зрител и най-некомпетентното ухо, защо ние наистина се нуждаем, както и всяка друга държава, от качествена отбрана. Да. В същото време, ако в първия си въпрос днес дадох глас на хората, които разсъждават по такъв начин, сега има и пък една друга прослойка, които мислят инак, другояче относно отбраната ни. И тук вече се прокрадва и една... Дори мога да кажа опорка за това как ние армия нямаме, защото сме в НАТО. Това е изключително широко разпространено мнение и не само в дезинформационните среди в страната ни, а и вече от хората, които наистина, за съжаление, са подведени от тази неистина и започва тя да звучи все по-актуално, все по-дори достоверно. Ами сигурно няколко... има обяснение това. Първо да кажа директно отговор. Ние армия имаме и армията ни е много по-добра от армията преди 10 ноември 89-та година. Много по-добра, много по-силна, много по-добре управлявана. Много по-добре планирана. Тия думи може да звучат много такова отблъскващо сигурно, защото са сух и административен език, но аз ще се опитам да разкажа малко по на човешки език, както обичам да казвам. Армия имаме много по-добра и тя става все по-добра. В интерес на фактите и истината обаче, трябва да кажа, че ние дълго време сами помогнахме да се създаде това, да се създаде тая опорка, ако щеш, като допускахме много грешки. Ние допуснахме много грешки. Сега в историята не може да кажеш, ако бяхме направили еди как си, то щеше да стане еди как си, защото върл противник съм на тези условни наклонения в миналото. Значи, условно наклонение има само за бъдещето. Такава ни беше политическата конфигурация тогава, такава ни беше експертната конфигурация тогава. Толкова знаехме, толкова успяхме да направим. Факт е, че допуснахме грешки и не го направихме достатъчно бързо, за да стигнем, за да развием армията си по-бързо и по-добре. Същевременно тогава имаше и други фактори международни. Както виждаш, един куп държави, включително и България, но един куп държави, които, смея да кажа, са с далеч по-многогодишен опит в демокрация, в демократична уредба на държавата и уредба на отбранителната институция, направиха грешката да повярват, че Русия се е променила. Направиха грешката да кажат, ма ние всъщност вече няма да имаме нужда от този тип армии. Да, ето, НАТО, няма нужда да е, НАТО да е готово за такива и такива неща. Няма, например, ето виждаме, сега всички са го чули това, няма нужда да имаме отбранителна промишленост, която да може много бързо да започне да произвежда боеприпаси в големи количества. Ето сега, например, във връзка с войната в Украина и агресията на Русия там, се оказа, че масово отбранителните предприятия, индустрии в Европа и не само в Европа, знаят как,
но не могат бързо и в големи количества. Знаят как да произведат умен снаряд. Обаче направи 1 милион. И тук изхълцват всички. Може, мама, след 2 години. А тъй не бива. Някои неща... просто поради тази илюзия, от една страна, аз имам една друга теория, не само поради илюзия, а поради алчност на много хора. Решиха да правят бизнес с Русия. Вкараха там огромни пари. И продължават да правят огромни пари. Например, сега има много предприятия, бизнеси да ги наречем, фирми, големи, които твърдят, че са напуснали руския пазар, но всъщност не са. Просто човешкото око, алчността, за това е един от 7-те смъртни гряха. Може би това е хубава тема да развиеш с някой специалист богослов. Задължително. Преди това обаче искам да... Но, да, извинявай. Да, понеже се сетих в хода на разговора ни за посещението ми в института Pointer в Флорида преди няколко месеца, когато ходих като... Аз видях. Да, български инфлуенсър, не знам си какво, да говорим точно по тия теми, за дезинформацията, медийната грамотност, и там дадоха страхотен пример за местен такъв, за Тръмп, за стената, която той строеше, и за престъпността в Тексас. И беше супер любопитно, защото това, което чуваме тук като опорка, точното изречение, имаме слаба армия, защото сме в НАТО, това е защото гледаме двете криви. И може би, ако когато влизаме в НАТО през 2004, виждаме, че тогава вече е имала тази тенденция за намаляне на боеспособността на армията, ние може би и на нейната бройка от началото на промените. Но това е стартирало преди нашето влизане в НАТО. И случаят с Тръмп, с стената и с престъпността в Тексас е абсолютно същия. Тоест има разлика между взаимовръзка и причина. Тоест, престъпността в Тексас пада. Тръмп строи някаква си стена там и започва да се хвали, че престъпността в Тексас пада, е паднала заради стената. А то няма нищо общо. Тя, престъпността, е падала години преди Тръмп дори да си помисли да прави стена. И това е много интересно, защото мисля, че едно към едно с този случай, да, който ти разправяш. Това е точно такъв феномен. Нали? Точно такъв феномен. Говорим за същото нещо. Да. Аз бих казал да се сравнява боеспособността на българската армия от тогава и боеспособността на българската армия сега. И в двата... е много некомпетентно. Просто е некомпетентно. Хората обичаме да сравняваме нещата, защото така се ориентираме. Но никоя армия не воюва сама за себе си. Никога. Никъде. Армия не воюва сама за себе си. В днешно време, говоря, армиите воюват от името на държавата си и всъщност воюва държавата. Всичко се включва в тая дейност, наречена война. А после искам да засегнем въпроса война и мир. Кой е? Who is who в това взаимоотношение? Но ние тогава нямахме армия за самостоятелно воюване. Бяхме част от Варшавския договор. По-просто това мога ли да го кажа? Ама била много силна. Всички са чували пък онази мантра. Задачата на българската армия била да задържи НАТО на това място, България. Да, ако, задържи... ако Турция влезе. Да, ако пример. Турция и Гърция нападнат, да ги задържи 2 часа. А след това пристига всемогъщата и непобедима съветска армия от еди кой си военен окръг. Тебе така ли са те учили в казармата? Аз никога... По това време аз бях доста ниско в йерархията. В смисъл, офицер, който не е имал достъп до такива, до тези големи планове. Не знам какво е било. То хубаво, че не са го казвали и така на войниците. И сега, ако някой генерал ви се изправи тук да ви разказва, аз съм на 62. Окей? Okay? 84-та година. Може би, ако
Ето, няма къде да го намерите някой жив, който да ви разкаже. Може би добре да се погледнат архивите. Аз не знам доколко тези архиви са разсекретени. Може би голяма част от тях са. Но в разговорите си, особено напоследък, с мои колеги, бивши офицери, които са служили в онези времена и които са имали шанса веднага след 89-та година или много скоро след 89-та година да влязат в директно такова взаимодействие, interaction, както обичаш да казваш ти на, на стар български език, в директно някакво взаимодействие, то професионално, със свои колеги от натовските армии. Тези мои колеги ми казват, като видях какво могат и какво правят, почнах да се кръстя, че не се е случило. Защото с съветската доктрина, която беше съветската военна доктрина, която управляваше и българската армия тогава, разчита на масовостта, на големите количества. Да, нискотехнологични неща, но ние пък ще направим 1 милион от тях. Ами, нали, да, то... с тояги, обаче ще докараме 10 милиона войника с тояги. Ти отлично знаеш, че човешкият живот в Русия не е от най-ценните неща. Да, за съжаление, това е нещо ужасно. Това е нещо ужасно. Точно, от Сталиново времето до Путиново. До днес? Да. До днес аз не мога да си представя да умират 1000 човека на ден на бойното поле. Не мога да си го представя. И то в продължение на вече 2 години. Ти знаеш ли? И този народ не реагира. Не мога, ума не ми го побира. Знаеш ли колко беше показателно, когато едни майки на загинали руснаци се срещат с Путин преди година и нещо, мисля, че беше още. И репликата на Путин към тях тогава беше: как те трябва да се гордеят с кончината на своите синове, защото те са можели да си заминат от нещо друго, като катастрофа, пиянство, алкохолизъм или нещо такова. Това е ужасяващо. Просто. Ти можеш ли това да го кажеш на родител с най-сериозен тон? Нали, това да ти е упованието. За съжаление, в Русия са все по-малко хората, които мислят нормално, но това е отделна тема. Да се върнем на нашата армия. Така че да сравняваме онази армия с тази армия сега е безпредметно и некомпетентно. Армии не се сравняват по количество. Ама аз имам 7 камъка в моята прашка, пък ти имаш само 3. Нали? Тези неща са отминали. Дори през първата стоновина са разбрали, че работата така не става. Да, ето, например, първата стоновина ние по едно време сме имали 600 хиляди и може и нагоре армия. А как е била въоръжена? Загубихме ли войната? Еми загубихме. Какво като имахме толкова голяма армия? Ама то зависи с кой съюзник си. Ама то зависи как си подредиш икономиката. Ама то зависи как ти е организирана логистиката. Ама то зависи с кои си в добри отношения. Моменти се добавят към това. Да, ти можеш да купиш. Или сега много добре, аз мисля, че ти дори го каза в един разговор с генерала Матеев. Или ти го каза в някакъв клип, много ми хареса. Трябват и хора. Освен техника, трябват хора. Трябва някой да го умее това действие. За сега, без изкуствен интелект, хубава работа, ама без естествен интелект все още нищо не става. Скъпи приятели, прекъсвам за кратко разговора ми с Владимир Миленски, за да ви напомня, ако харесвате това, което гледате, да отбележите един абонамент на канала Чефо и една камбанка, за да може моето видеосъдържание да достига до все повече хора. Трябва да сме заедно в тази борба за качество и смисъл в тази не толкова винаги
смислена платформа YouTube. Благодаря ви. Всъщност да, не е по никакъв начин тайна, че в момента имаме колаборация аз и информационният център на Министерството на отбраната и всъщност в тази посока работим да повишим интереса към армията, защото може ли да кажем няколко думи за липсите в нея, за хората, които отсъстват? Аз първо искам да кажа една дума благодаря така да споделя на да казвам чак мечта, ама силно желание много повече хора да разберат, че за това трябва да се говори. Да се говори. Първата стъпка е да почне да се говори. Затова е такива като тебе. И, защото има доста. Не си сам. Не си сам. И смея да твърдя, че има и други съмишленици като тебе, които само им трябва малко да направят. Да поговорим за липсите. Липсите. Но те, ние ще дойдем много лесно до липсите. Всъщност те липсите възникват когато... Те не възникват от днес за утре. Сега, примерно, ти си ме поканил в твоето студио, ние пристигаме и ти с твоите сътрудници тук изнъж кажеш: а, Владо, извинявам, аз като гледам май нямам два микрофона. Ма те ми трябва два, ама аз два нямам. Знаеш, и сега какво ще правим? Почва да се тюхкате. Е, чакай, къде ти беше планирането? Не погледна ли, че нямаш? Или не се седи, че трябва да погледнеш какво имаш? Как ще го направиш? Това нещо, дето искаш да го направиш, ти трябва толкова микрофона, толкова триноги, толкова стойки, такава маса, такова осветление. Ти това си го измислил, защото идваш до момента, че трябва да го правиш. В армията, грешката, която ние допускахме многократно, беше, че понеже войната последната е много назад и като гледаме, то може би няма да има скоро война, някои неща може да ги отлагаме във времето. Кое се отлагаше най-много? Еми, много неща се отлагаха най-много. Много неща се отлагаха най-много. Аз не смея да кажа, еди, кое си беше. Гледаш крайния резултат. Добре, извинявай. Нека да уточним. Къде са били усилията, главните усилия на българската армия през последните години? В задържането на наличния как беше състав или по-скоро в технологичното развитие? Ами, усилията, поне през последните години военното и политическо ръководство си дават ясно сметка какви дефицити има. Знаят ги перфектно точно, без илюзии. Само, че проблема е кой път ще избереш, дали да хвърлиш усилия само в едно, или да се опиташ всичко да правиш едновременно, или другото, или само тия двете да избереш, както му викаме, приоритети да дадеш. И ето там настъпва голямата битка. Защото където са ти приоритетите, там вървят парите. А където вървят парите, там винаги тези неща идват от някъде през някого, нали? И винаги има борба и на политическо ниво, и на индустриално ниво, кое да бъде първо, кое да бъде последно, кое никога да не се случва. Но преди това искам да кажа откъде тръгна нашата беда. Нашата беда тръгна от това, че 89-та година, 90-та и в годините предшестващи членството ни в НАТО, ние първо известно време се лутахме, какво ще правим, как ще го правим, ама дай да сме неутрални, ама то като сме неутрални с тая скъсана риза на гърба си, какво може да направим? А същевременно всички не е ясно, че апетити към България има. Апетитите са основно от нашата трикратна и четирикратна освободителка Русия, в кавички казано. И си даваме сметка, че не искаме да живеем обаче както досега. Искаме по-новому. Всички, тогава на всички беше категорично ясно, че искат да живеят, искаме да живеем както се живее, даже тогава се каже, като бели хора. Нали? Той сега се казва и сега така се и се казва поправяме така, като си го кажем, да, защото живеем във века на толерантността. Във века на толерантността искаме да живеем като бели хора, защото не се чувствахме така. Всички, на всички ни беше ясно, че не живеем като бели хора тогава. Всички искахме да живеем както живеят в Германия, както живеят в момента, в който паднаха оградите, клёна, както се казва, знаеш, онази теленограда, хората изгласуваха с краката си моментално къде искат да живеят.
Никой не отиде в Китай, нито в Куба, нито в Северна Корея. Абсурдно е. Само да видиш източна и западна Германия, южна и северна Корея. Точка. Няма така смисъл да се коментира това. Супер. И тогава си давахме сметка, ние трябва да имаме отбрана. Не може без отбрана. Да, обаче се оказва, че не можем сами. Ние допреди няколко години го правихме, отбраната я правихме с Варшавския договор. Заедно с Съветския съюз. Е сега и започна да ни увира в главите, че май трябва да го направим с тези, на които искаме да изкопираме начина на живот, искаме да живеем като тях. Май с тях трябва да направим отбраната. То дойде толкова естествено. Трябваха ни години. Няколко, нали, да... Защото вътрешната съпротива беше как така... Представяш ли си тогава, примерно 95-та година, си представи, ти тогава си роден сигурно, или около. И трета. Така. Примерно 95-та година, ти си генерал. Само преди 6 години си бил във Варшавския договор. Не само това. Твоите 25-30 години в армията са преминали във Варшавския договор. Твоето училище, твоето детство, всичко е преминало в социализма. Ти си мунштрован, ти си промит. Да мразиш НАТО и да се страхуваш от него, сигурно. Ами да. И да си готов да дадеш живота си. Срещу него. И изведнъж ти казват, виж сега, нещата не са така, нещата са точно наобратно. Ти имаш психологически проблем, личностен проблем, не институционален. Никога не съм се замислял за това, знаеш ли? И те много хора живеят с този конфликт вътрешен. Знаеш ли колко човека тогава се самоубиха 89-та година, убедени? Да. Колко човека получиха инфаркти? А малко преди 89-та година няколко саратници на висшето партийно ръководство се самоубиха. Няколко. Просто защото, като почнам пък преди 89-та, пък беше периода на перестройката, когато започнахме да казваме колко зли неща сме преживяли и сме извършили като общество. И някои хора с по-чувствителна психика, които си дадоха сметка, че са били част от извършителите, посегнаха на живота си. То по същата логика, според мен, и Хитлер си посяга на живота, защото вижда, че... И него много скоротечно. Да, но виждаш, че губиш, виждаш, че твоята идеология не работи. Може би, обаче, дай си сметка, има разлика. При Хитлер става въпрос за десетина години. Тук става въпрос за... 100. Почти. 40-50 години. 45. 45 години. Това са три поколения. Айде да не са три. Две пълни поколения, които са преминали през тази умствена месомелачка. Това е буквално така месомелачка умствена. Не е просто измиване на мозък. А същевременно в армията имаме следния не е феномен. Принцип. В армията се управлява от офицерите. Офицер се става като преминеш, висш офицер се става като преминеш през всички позиции на офицерската кариера. Започваш от... Може от младши лейтенант и така нататък, докато стигнеш до генерал. И сега ти говоря за тези генерали. Генералите са хората, които имат думата, не лейтенантите. И ние имаме 10 години от 89-та до влизането ни в НАТО до 2004-та, не са 10, на 15. 15 години, в които на практика чакаме да се махнат тези хора, които не могат да понесат психологически идеята. Това чакахме. Те не могат да я понесат. Ама тези хора и 2024-та още са в армията или част от тях? 2024-та не са те. 2024-та са... Даже не са и тези, които тогава са били лейтенанти. 2001-та, 2002-та вече са полковниците сега. Мисля, че горе-долу така. Онези ги няма вече. Не са такива като мене, пенсионери. Извън. Да, но те са влиятелни хора. Те са пък в обществото, те друга работа нямат. Пенсионерите, нали знаеш? Вървят и говорят. Пишат във Фейсбук, дават изявления по... Канят ги като военни експерти и те като се изправи такъв човек, и ще се върна на оня пример с това, че баща ти като ти разказва и дядо ти като ти разказва, изправя се един беловлас, който ти казва... И ти го гледаш сега. Примерно генерал... Не искам да използвам име. Иванов. Мисля, че в момента няма такъв.
генерал Иванов, белокос, той е на 75. И той ти казва, по времето на Варшавския договор и по времето на Тодор Живков при социализма, може да имаше лоши неща, но армията ни, аз помня. И ти изобщо не си даваш сметка, че той човек тогава е бил, извинявам се, ама е бил един новобранец, който не е имал никаква представа къде се намира той. Той е бил лейтенант. Един лейтенант по това време работата му е да управлява един взвод хора и да изпълнява поставена му задача. Той повече от задача на един взвод не изпълнява. Било то в артилерия, било то в комуникационни системи, свързочни войски, било то в пехота, танк. Нали? Взвод танков. Три танка. Това му е била работата. Обаче той сега ти застава след толкова години срещу тебе и ти казва, какво знаеш ти, момче? Ти, момиче, вие даже не сте помирисвали. Аз, когато... Да, той ви разказва за времето, когато е бил лейтенант. Няма ги обаче онези генерали, които са били тогава, дето измряха, дето казах. Те всъщност злоупотребяват с това. А ние пък, вие, попадате в неговата лавина от думи, нямате време да му поставите въпрос. Чакай. Ти тогава точно какво правеше? Какво ти беше функция? Ти какво знаеше за плановете на армията тогава? Нула. Какво знаеше ти за плановете на Варшавския договор тогава? Нула. Какво знаеше за как се планира отбрана? Как се планира отбранителна промишленост? Как се планира военен бюджет? Нещо си... Нищо не е знаел този човек. Абсолютно. И мога да ти кажа още един дефект, който тогава ни изигра ужасна шега, лоша. Ние, бидейки във Варшавския договор, за разлика от днес в НАТО, във Варшавския договор никоя държава, освен Съветския съюз, не е планирала отбраната. Съветския съюз планира. И ти казва какво да правиш ти, какво да прави Германия, източна, какво да прави Чехия, Чехословакия тогава, какво да прави Унгария, какво да прави Румъния и така нататък. Седем беха държавите членки на Варшавския договор. А нашите планиращи органи, те пак планират, но планират как да изпълнят поставения сведения им от Москва, спуснатия им от Москва план. Никога не са планирали колко да бъде бюджета за отбрана. Като ти спуснат от Москва, какво трябва да закупиш? Така е по-лесно. Ами по-лесно, само че спираш да мислиш. То е по-лесно, да. Само че спираш да можеш да планираш. Затова ставаш сателит, нали? Ставаш сателит, но спираш да можеш да планираш. И идва 89-та. И вече Москва я няма. И пъпната връв с мама Москва е скъсана. И никой вече не ти казва какво да планираш. А това е също с пазара. И нашите, какво се случи тогава в отбраната? Шок. Не знаят как да го планират. Не знаят какво да планират. Не знаят откъде да купят. Ама от Съветския съюз ли ще купуваме? Ами сега, а пък като отидохме в НАТО, ама задължително от Съветския съюз трябва да купуваме, защото те са най-прекрасните оръжия тогава, нали? И множество такива малки грешки поради некомпетентност. Ние и до сега имаме затруднения в планирането. И до сега. Имаме случки доста неприятни. Аз сега не мога да дам примери конкретно от сега, но от преди 2011 година, когато от това време, когато бях все още на активна служба, имахме случай на такова планиране. Бедайте да направим едно интервю с Владо Миленски. Отиваме в стаята, няма два микрофона. Двата микрофона ги няма. Велико. Забравили да ги купят, да речем. Или ги поръчали, ама ще дойдат след 6 месеца. А на документи ги има, вече са платени. И ти кажеш, ама дай, след 6 месеца ще ги има, ама сега е предаването, сега бе. Идват тогава нашите съюзници, тогава беха бъдещи съюзници от НАТО, от различни държави, идваха да ни помагат. И основният проблем ни беше в това как да си организираме тая работа, управлението на отбраната. Самото воюване, нашите момчета и момичета са перфектни, нямат проблем те. Те могат да летят, могат да стрелят, могат да тичат, могат да понасят тежки незгоди и така нататък. Там ние сме добри. Стига да има и достатъчно пари за повече учения,
нямат грешка. Въпросът е някой като планира тия неща, идва, допускат тежки пропуски правят понякога. И следната случка ми идва на ума. Идва една група, аз тогава знаех английски. Как научих английски, мога да ти разкажа друг път. Е, защо тогава? Сега не знаеш ли? Ами гледай сега, аз не съм научил. Не, тогава вече знаех. Ага. Пропуснах думата вече. Знаех английски добре. И пристига една група, защото тогава да знаеш английски, трябва да си завършил английска гимназия. Нямаш друг шанс. Английските гимназии в България бяха сигурно 5. Не съм сигурен. Може да провериш. Бяха 5-6. Много хора искат, ама много малко места има. Така, аз не съм от английска гимназия. Но после така ми се разви службата, че тъй. Идвам, това се случва 96-та, може би. И казват, Владо, има една група, ще дойдат двама американци. Тук в щаба ще има среща, заповядане за събиране на всички офицери, те ще изнесат някаква лекция. В щаба, сградата на срещу Пирогов, диагонално сещаш се тази сграда, МО-2 се казва, Министерство на отбраната 2. Там беше тогава и тогава и сега, щаба на отбраната. Тогава се казваше генерален щаб. И са се събрали в един киносалон, сигурно 200 човека. Аз не знам кои ще са тия американци, да ще изнасят лекция. Появяват се един майор и един сержант. Не знам това каква реакция предизвиква в твоето съзнание. За военните, в генералния щаб, това е кръвна обида. Отпред са седнали 20 генерала. За тях поне 100 полковника и 50 подполковника. Двама-трима майори, висши офицери. Бърза вметка да направим точната ранглиста на тези названия. Да. Тези военни звания или чинове, както се им викали в по-старата войска. Тези военни звания, офицерите се делят на три групи. Младши, старши и висши. Младшите са лейтенант, старши лейтенант, капитан. В средата имаш, след капитана имаш майор, подполковник, полковник. И след това започват генералите. Четирима генерали. Имаш генерал, лейтенант, генерал-майор, генерал-лейтенант. Извинявам се, първо, бригаден генерал с една звезда. Генерал, чакай да взема да объркам аз. Леле, ще ме убият моите колеги военните. Така, добре, да генералите са най-горе. Генералите са най-горе. Довърши историята, че аз се изпуснах. Генерала с 4 звезди, най-отгоре. Добре. Двузвезден, двузвезден, тризвезден, четиризвезден. Тъй. Тези хора вече са в висшето общество на армията. Не само в висшето общество. Те са в самия мозък, в щаба, са, разбираш ли, в света е светих. И пристигат някакви, както се казва на военен жаргон, някакви кирливи, разбираш, и някакъв майор там ще дойде да ми изнася на мен лекция. И някакъв сержант. Тези обаче, американци, те имат друг менталитет при тях. Когато си експерт, говориш като експерт. Ако си експерт, ако си най-добрият експерт по това как се взимат интервюта в армията и си сержант, всички ще седят и ще слушат и ще ти ръкопляскат и ще ти задават въпроси. Умни въпроси ще ти задават. Ще питат, ще се интересуват, ще искат да вземат твоето знание. В българския менталитет, това може би и народопсихологически такава особеност, при нас първо е важно какво звание имаш, колко звезди имаш на рамото си. И ако не съответстваш, шансът ти да ти обърнат внимание е много малък. И тогава аз го видях с очите си. Първо те почнаха да сумтят. Но какво разказаха? Така, това беше едната страна въпроса. Културният шок на сблъсъка на две различни култури. Управленски и такива психологически, в психологическо отношение култури. Другото нещо, но аз тези, каквото разказваха, аз понеже трябва да го превеждам, аз не го превеждам, а го интерпретирам. Не, говорят, аз после разкажа нещо. Не е симултанен превод.
и разказваха за проблемите при въвеждане в строя, както се казва на военен език, на нова техника. Значи, като ще купуваш нова техника, идва един момент, в който тя пристига и ти трябва да разтовариш от камионите или от влаковите композиции, да докараш в поделението, където са войниците. Заповядайте, ето, почвайте. Първо трябва да се натренират и да почнат да могат да я експлоатират, да използват тая техника, да работят с нея. Оръдия, танкове, радиостанция, каквото кажеш, автомат нов. И те говорят за една такава ситуация, някъде, дали не говориха за Еквадор, където Еквадор си поръчали примерно 450 бойни машини, тип-топ, някакви, но, каквито им харесвали, такива. Еквадор пари намерили, имат всичко платено. Обаче тези американците им казвали, ние знаем, че при такива проекти обикновено се пропускат някои неща. Като, например, мога пропуснеш двата микрофона, нали? Това пример ще го използваме много пъти. Затова искаме да видим докъде сте го докарали. Те, не, всичко е платено, всичко е получено. И казва, отиваме на инспекция да видим как върви усвояването на техниката. Гледаме, правят едно малко такова учение, обаче ползват само старите си бойни машини. Новите нито една не виждаме. Къде са? От тях сме ги затворили в парка, защото тия се учим, но ние да са ни новички, да ни стоят. Казва, искаме да ги видим. Отиваме, казва, в парка, всички машини повдигнати на трупчета, на колчета, без гуми. Без гуми. Защо са без гуми? Ами гумите сме ги поръчали от един на друг доставчик и той те ще дойде след година и половина. Някакво такова. Някакви такива абсурди, пълни абсурди. Факт случва се и се прави. Колкото повече ги оставиш хората без контрол, толкова повече се появява шанса да има някой мошеник. Или да има някой мързелив, може да не е мошеник. Просто е мързелив. Друг недогледал, защото е такъв, не го интересува. И то като няма война, всичките тия неща минават, не ги усещаш. Няма кой да ги види. И ние такива неща ни се случваха много. В тези години, като започнахме от 89-та, докато влязохме в НАТО. Като влязохме в НАТО, започнаха да ни се случват още повече. Просто тогава вече осъзнавате сериозните липси на знания. Просто ужасно. Тогава се появи такава вътрешна завист у хората, които ние започнахме по съвет от нашите съюзници. Абе, пращайте хора на училище при нас, бе. Пращайте ги на курсове, пращайте ги. Минаха 10 години. И нашите съюзници казаха, бе, я дайте да направим една такава справка, да видим тия хора, дето идваха при нас на курсове, къде са? И се казва, че тя ги няма. Те като се върнат от курс, получават шут и заминава на някоя маргинална позиция. Или започнат да го занимават с глупости и той си подава молбата за напускане. В армията се казва рапорт за напускане. Това се прави, защото е опасен за висшестоящите със своите знания. Минахме и през този период. Минахме през този период на умишлено маргинализиране на хората, които носят новите знания. Минахме го. Нарочно ти ги давам тези отделни парченца от пъзела, за да стигнеш до днес и да кажеш, бе, защо еди какво си липсва? Не достигат хора. Защо сме изключително с съветска военна техника? Защо не сме... Що не сме ли се сетили? Сетили сме се, ама не сме имали... вътрешната ни организация такава, че да надделее желанието за правилното решение. Правилните решения винаги са трудни. Как да му кажеш на оня началник, че трябва да постъпиш по нов, различен начин, като той до вчера ти е казвал, че неговият начин е най-правилния. Че Варшавския договор е върха на върховете, да речем. Имахме един вицепрезидент, Ангел Марин се казваше. Почина не отдавна. И аз много обичам тая поговорка латинска за умрелите или нищо, или добро, или нищо,
Ама там имало една добавка, казват, освен истината. А, и каква значи, е истина? Или добро, или нищо, освен истината. Той каза, командата бегом към НАТО не е здравословна за българската армия. Коя година се казва това? Еми, малко преди да влезем в НАТО. Мога да проверя точно. Ако вземеш цитата, ще го намериш веднага. Този човек беше вице-президент. И ти като имаш вице-президент, а той демек дясната ръка на президента или там първи заместник. Нещата стават трудни надолу. Добре, това е сигурно 20 години са минали от този момент, от тази реплика на този вице-президент. Но това трупа, това са... То трупа, съгласен съм. Въпросът е какво е положението в момента. Ето ние сме пълноправни членове на този отбранителен съюз. В същото време аз не знам дали всички хора в българската армия изпълняват своите задължения с чисто сърце. И вярват ли въобще в нашето членство и нашите споделени гледни точки, ценности и прочие? Ами, аз не знам. Аз не знам. И от служебна позиция го казвам, и от лична. Просто нямам такава информация. Има ли саботьори? Не знам да има саботьори. Не знам да има. До мен не е достигало... До мен не е достигала такава информация. Със сигурност щеше да достигне. Значи, убеден съм, че няма. Поне за последната... Аз съм от една година на тази, на тази позиция. А преди това доста... От близо следя какво се случва в армията, поне през медиите, нали? Саботьори не. Но със сигурност има хора разколебани. Със сигурност има хора разколебани. Ами, разколебани в това, що е добро, що е зло. Това, което прави Русия там, Русия права ли е или не е права? Май права, я виж колко хора казват, че там е така или там е обратното. Тоест ние, това си го казвам като самокритика, а може би като сигнал и към теб и хора като теб. Ние не разказваме на хората нещата както трябва. А как трябва? Бързо, веднага, щом ги знаем, фактологично, разбираемо, на разбран език. Ако ми намерите един човек от армията, който да говори на разбран език, аз ще ви почерпя. Не, значи не знам там какво им се случва на тия мои колеги. Те просто забравят да говорят човешки. Те говорят административно. Не става така. Ето, например, все още не сме избили от главите си това, че трябва да говорим с хората, с обществото. Не сме го... Много хора си мислят, че обществото е длъжно да слуша каквото му казваш и да изпълнява. Не тъй. Никой не е получавал такова военно обучение, каквото са получавали хората от армията, така че... Ама да, обаче ето ти казваш, ама какво е положението в армията? И го питаш откровено, защото не го знаеш. А откъде да го научиш? От хората, които са там, вътре. А те не говорят и не искат да говорят. Как така да говорят с хората? Да говорят с хората по улицата ли, в градския транспорт ли? Не, затова имаме информационен център. Трябва да говорят постоянно с хората, хора, които са на високи позиции. Значи генералите трябва постоянно да са видими. Медийно видими. Аз не казвам постоянно да живеят в студията на телевизиите или да имат персонални... Ма ако трябва, ще имат и лични Facebook акаунт, и Twitter акаунт, и въпрос на преценка. Но хората трябва да чуват от професионалиста какво се случва. А те сега, от кого го чуват? От политически анализатори. Анализатор, който не е помирисвал армия от не знам колко време. Който няма достъп до тези факти, данни и планове, които са в армията и в отбраната. Няма как да има такъв достъп. Няма. Единствените, които могат да направят тая интерпретация и да разкажат по разбран начин на хората, това са хората в армията и хората в Министерството на отбраната.
ние... някой влогър тук таме. Влогъра, когато... влогъра със сигурност, обаче на него му трябва тази информация. Той не може да измисли. Аз, именно аз самия не съм пък пряк свидетел на тези факти, на които именно, вие сте пряк свидетели. А тези хора, мои колеги, все още не разбират, че трябва да започнем да говорим. Те да започнат да говорят. Постепенно започваме. Например, знаеш какво ни прави впечатление? Прави впечатление, че що мълчим, ни атакуват с дезинформация. Където мълчиш, там те бият. Защото не е уточнено. Защото не е уточнено. А където не е уточнено, винаги някой може да пусне мълва, зрънце, съмнение. А то зрънцето на съмнението казва, той ми каза, па тия мълчат. Значи са гузни. Значи крият. Ония само подаде следващото зрънце. Ами да, те са мошеници. Да, значи са мошеници. Ами да, те са едиквиси. Да, ние мълчим. Ние от към армията, от към отбраната мълчим. Продължаваме да мълчим като стоически. Така, няма една дума да спусна. И отново да върна към моя престой във Флорида, в този институт. Там говореха ли? Там споменаха за страхотен начин да се опровергава дезинформацията, и това е методът на предварителното опровергаване, така нареченото. В смисъл, ти просто предварително трябва да обясниш нещата как са и да информираш подобава. Не знам, те ли ми четат мислите, аз ли техните? Advanced rebuttal се казва на английски, даже съм го запомнил. Advanced rebuttal. Да. Добре, има друг термин, викат му preemption. Но приемам advanced rebuttal, готим. Да, много добро. Да. Това се опитваме да правим в информационния център. Нали мога да си направя реклама? Ами това... Разбира се, гледай. Очевидно сега. Е. Каза се armymedia.bg, нашия сайт. armymedia.bg. Имаме Facebook акаунт със същото наименование armymedia.bg. Пак е с точка. Имаме TikTok акаунт, който е armymedia.bg без точка. Имате Instagram акаунт. Имаме Instagram акаунт armymedia.bg, който така популяризирам посредством моите много, шортове. Много благодаря. Да. До толкова сме закостеняли, че дори като видим, че успяваме в нещо, се опитваме да извадим дали не е случайно станало. Не си вярвате нещо. Не си вярваме. Примерно, ма вижте какво се случи, направихме едно видео, което изведнъж за два дена събра 200 000 гледания. Ние не сме сънували такова нещо до сега. Не сме сънували. Какво стана? Сигурно нещо е станало грешка. Започваме до така степна. Няма начин. Това може на Фейсбук алгоритъма там нещо е объркал. Започваме. До толкова не си вярваме. А може би просто сте попаднали под обсега на тролски атаки. Тогава може. Нещата се изстрелват нагоре. Може. Но ние не сме способни да правим този анализ. Тоест до сега, как работим, за да популяризираме армията и отбраната? С затворени очи стреляме в небето, надявайки се в този момент отгоре да прилита птица. И вестник Българска армия, който се чете от 100 души или колко? Малка група хора, 5200 абонамента, 5200 екземпляра отпечатваме. Обаче имаме индивидуално. Тази година възстановихме абонамента просто за да направим, как да кажа, символичен реверанс. Символичен жест, реверанс към и към Българска армия, защото това се оказа най-стария реално излизащ на хартия вестник в България. Кое е от 1800, да, брой? 14 февруари 1892. 14 февруари Трифон Зарезан. Естествено. Тогава... Армейски празник. Сигурно е бил. Не знам как са го избрали тогава на 14. Трябва да проверя кой ден е било. Но 14 февруари 1892 година министър на войната тогава е подполковник, нали, ако си спомнеш званията. Точно, да. После имаш полковник, па генерал и подполковник Михаил Савов. И подполковника Михаил Савов заповядва на редактора на вестник Военни известия, тогава така му е наименованието Военни известия, да сведе до офицерите, че по заповед на министъра всички офицери трябва да се абонират персонално за вестника. Задължително. Цена на абонамента 6 лева. Извинявам се, 6 гроша. 6 гроша. Все още работи грошовата система тогава. И аз чрез един мой приятел, икономист,
проверих. Оказа се, че можело да провериш каква е покупателната способност на тая сума пари тогава. Била е, за 6 гроша е можело да си купиш една жива гъска на животинския пазар. Една жива гъска. Скъпичък си е бил вестник. Не знам колко струва една жива гъска сега. Нали, това е абонамент за цялата година. Ага, добре. И ние казахме, тази година правим абонамент. И абонаментът е 6 лева за година. На много хора им хареса самата препратка. Самия символ в това, нали? Самата препратка. Много хора се абонираха. Оказа се, че има търсене от тези, които са от моята възрастова група и нагоре. Ние обаче също така направихме и доста промени в самия вестник. Доста стилно нещата ги пипнахме и съдържателно. Разбира се, аз не искам да привлека твоята аудитория да чете вестник. Да, аз и не съм оптимист, че ще успееш. Не. Обаче, умолявам твоята аудитория. Там ли да гледам? А, давай. Абонамент. Абонирайте дядо си. Дядо си, чичо си. Казвам ви, ще свършите страхотна работа. Ама ето и смехотворно. Защото тези хора се нуждаят от тая грижа. Те се нуждаят от този вестник. Иначе ходят да си купат трета възраст. И сега извинявам се много. След като те професионално са заинтригувани от армията, защо да не ги абонирате, бе, 6 лева на година? Трета възраст пак е от демократичните, защото има един пенсионери, който е... Пенсионери, не съм го виждал. Значи при мен дядо си купува трета възраст, баба си купува пенсионери и съответно дядо е изключително проевропейски настроен, баба е про... другото. Про неевропейски. Примерно, да. Про евразийски. Да, нещо такова. Та, затова съм ги запомнил, нали, пресата така, че, за възрастни хора у нас. Ние същевременно вестника го издаваме, публикуваме го на сайта на информационния център, на Army Media BG. Там може да се види в PDF, да си го прелистваш така, клик и то прави пшш, клик, пшш, и се прелиства страницата. Но иначе самите статии са качени на сайта. Освен това на сайта пускаме и предварително такива тизърс, както му викате, да погаделичкаме очакванията на хората, защото имаме страхотни материали във вестника. Бих казал, няма други места много така, където да намериш интервюта с такива хора. Ако ти в момента беше интересно заглавие на вестника, какво щеше да бъдеш ти? Най-интересното заглавие. Я ще да схвана въпроса. Ако ти, човека, Владо, така? Беше всъщност заглавие, как щеше да се казваш? Заглавие в вестник Арми, медиа, българска армия. Ако аз бях заглавие във вестника, е такова раздвоение на личността, не ми се е случило, ако мисля. Разбирам, съм животно, някакво да съм някакъв предмет, а то заглавие ми го интересно, да, да. Така че да си купя вестник Българска армия. Това, което другите не искат да ви казват, е това бих сложил. Това, което другите не искат да ви кажат, или да ви казват, или да ви разкажат. Защото ние разказваме неща, които на много места са, не бих казал табу, но са избягвани като теми. Кажи топ 3 табута като теми, които вие засягате. Ами, Дезинфорадар имаме една рубрика и към нея, тя първа рубрика като колонка на първа страница и към нея винаги на осма страница имаме едно нещо малко по-голямо на тема дезинформация през изтеклата седмица. А може да не е специално за изтеклата седмица, да е нещо, което обхваща и по-широк диапазон време. Това едното. Дезинфорадар, това е точно като Truthometer. Това се прави в Америка, точно през този институт. Те имаха политическа инициатива да следят всеки американски политик дали това, което казва, е истина или не. Истиномер. Истиномер. И вашия дезинфорадар е нещо подобно. Нашия дезинфорадар е нещо подобно. Той разказва какви наративи се пускат като... Всъщност разказва лъжите. Факт чек. Да. Да. Ето ви поредицата от лъжи, измами и мошенничества, които бяха пускани през изтеклата седмица. Това.
Не само в България. Знаеш цяла ли, Европа, на територията на Европа основно. Знаеш ли колко искам да правя това нещо? Защото това има страхотна... Не търсиш ли си работа? Не имам във вашия вестник. Има малко по-така чакай, различни амбиции. Чакай, вестника е... Не дай така. То не е задължително да е заковано към вестника това. То не е заковано към вестника. Вестника е една форма на неговата проява. Да, но това е страхотно трудоемко. Това е много капитален труд е това. Капитален труд е, да. Трудно е. Не казвам, че е лесно. И не казвам, че ние сме започнали изведнъж да го правим по най-перфектния начин. Далеч не е. Но бутаме напред. И то бутаме упорито и имаме все повече поддръжници и хора, които разбират, че има смисъл в тая работа. Топ 3, ти казваш още нещо, което... При нас има, например, винаги... няма къде да намериш информация за армията. Няма къде. Буквално за ежедневието. И какво се случва в армията днес? Къде, какво правят тия хора? Тези хора работят денонощно. Денонощно работят. И се скъсват от работа. Има ли достатъчно ресурс заделен за стрелби и бойни учения? Военни учения, реални, с бойни стрелби, без бойни стрелби, те са там. И когато нещо не им стига в подготовката, не е заради тях, а е въпреки тях. И винаги в главата е някъде грешката. Като каза... Така че това е втората тема. Да. После за подготовката имам... И третото готино нещо е на последната страница има кръстословица. О, да. Абсолютно спечели всички хора 80+. Ако има и судоко, нали? Некролози, има... некролози слагате ли некролози, като... Ако е... Не, слагаме, разбира се, ако някой... Но не некролози. Но, наистина има случай хора, които заслужават, които са дали много. Това да, но в другите вестници за по-възрастни хора си има цели страници, където можеш да си сложиш своя да. Починал близък. Не, не, не. Не. Ние сме все пак институционален вестник. Нали? Нашата цел е друга. Като каза думата подготовка, замислям се, че ние колкото и да се подготвяме и нашата армия, колкото и военни обучения да проведе, в същото време няма по-ценен опит от истинската война и истинският бой на истинският фронт. Не изоставаме ли така спрямо други страни, които в момента воюват и са на изток от нас? Знаеш какво ще ти кажа? Един ден прочетох мисъл на някакъв много известен американски баскетболен менеджер. Менеджер на баскетболен отбор. Но понеже не съм запалянко по тая тема, не му помня името. Но с мои колеги американци съм го споделял. Те казват, о да, той е светило. Нали? Очевидно, при тях е много известен този човек. Но името му не е толкова важно за мен. Но това като казва е жестоко. Той казва... Практиката е най-добрият учител, но лошото при нея е, че ти дава теста, след като си минал изпита. Че ти дава тестовете за подготовка след като си минал изпита. Знаеш колко жертви се дават по този начин? Не се разчита за подготовка на бойното поле. Там се отива подготвен. Примерите от войната в Украина разказват какво се случва с хора, които биват изпратени ей така, просто защото са ги мобилизирали, облекли са ги на другия ден и на третия ден са ги хвърлили в атака. Еми, какво се случва? Месо. Това се случва. Нищо друго не става. Просто обаче това месо е много повече. Ама... И виждаме как тази армия в момента прогресира. Свършва се. Не е така, не е така, не е така. Тази армия в момента прогресира, но тази държава свършва. Прогресира и както прогресираше, така спря да прогресира. Е, хайде сега, има 3-4 нови села за последните 6 месеца. Да, за последните 6 месеца 3-4 нови села и 15 000 души. Не за последните 6 месеца, за последните 30 дена 15 000 души или 20. Тъй, откъде идват новите? Ме тя Бурятия свърши и другите там с подобни наименования. Да. От Питер или от Москва там момчетата не искат. Те жени не взимат в армията. Там момчета не искат. И сега се говори за тази мобилизация, ама
Няма да посмее пак, според мен. Ами не знам. Не знам. Мисля, че ще направят мобилизация. Мисля, че ще направят мобилизация. Но точно как ще я облекат информационно е друг въпрос. Защото се говори, че може да кажат не мобилизация, ами организационно-щатни промени за попълване на, за попълване на щатовете в новосъздадените формирования. Дръче. Виж колко готино. Те ще го въртят така едно хубаво. На това му викат gobbledygook, му викат на английски. Когато говориш на такива много хубави думи. Или sugar coating. Другия израз. Ти го подправят така с захарчица. Така, да стане изключително привлекателно. Така, не, в никакъв случай мобилизация. Песков каза не, Захарова каза не. Всички казват не, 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 няма да има мобилизация. Аз вече съм свикнал, там като се казва не, то се случва. Няма да нападаме Украина, няма да нападаме Украина. Това няма онова, няма всичко това става. Така че, това, че са много, не им помага. Добре. Подготовката... Да. Знаеш ли за тая война какво си мисля? Всъщност, аз не искам много за нея да говорим. Не искаш много да говориш за нея. Довърши си. Да, понеже искам да акцента да е българската армия. Българската армия, ако... според мен, ако... Ти каза, ако съм заглавие. Ако мога по някакъв начин да прошепна нея, ми да внуша в главите на нашите парламентаристи, и на нашите политици, които няма да влезат в парламента, но и те са важни. И на нашите политици, които ще застанат по министерските постове, и на нашите генерали, и на нашите инфлуенсъри. Най-важното нещо е подготовката на армията. Най-важното нещо. Да, трябва да купиш новото. Да, трябва да имаш изоставане в модернизацията, да, имаш недостиг на хора, но ако оставим, ние винаги до сега сме оставили на заден план бойната подготовка. Тоест, представи си, в едно семейство не стигат парите и почваш да икономисаш от учебниците на децата си. И кажеш, ще ги спрем, няма ги пращаме на училище вече, защото не ни стигат парите за ядене. Да, какво друго? Не. Значи, с училището въпрос е решен. Веднага спираш децата от училище, защото там имаш едни такси да плащаш. А не спираш да си купуваш нови дрехи всеки два месеца, да речем. Ние до сега, моята практика и моите спомени сочат, че първата жертва, на която се посяга, е бойната подготовка. Първата жертва. Могат да спорят с мен както искат, но ние имаме... опитваме се да го наваксваме. Най-се реже от там. Най-се реже от там, защото е най... не се вижда. Освен това, там отиваме сутринта в параклиса, помолваме се на Бога и днеска да няма война. И то няма днеска война. И викаме, и орязахме, не стана война, значи всичко е точно. Да. Напред сме даже. Да, обаче годините се трупат... Годините се трупат. Те, моите приятели, военните пилоти, някои от тях не ме обичат много заради тая работа, защото го казвам, защото лесно се разбира. От обикновените хора се разбира лесно. Ти за да си военен, това е може би най-тежката работа, военния пилот. Чест им прави, шапка им свалям, от това едва ли има нещо по-тежко. Но за да си военен пилот... боеспособен, трябва да летиш на година поне 100, 120, 140, 180 часа. За някои неща, които трябва да можеш да ги правиш, трябва да летиш и повече. Сега ще ви дам пример. Преди 5-6 години сигурно е било, може да проверите в интернет, някъде над Японско море се сблъска един американски F-16, и една цистерна KC-135, летяща цистерна. Нощно презареждане във въздуха правят. Тренират го, упражнението. Един от двамата, не знам кой, не съм чел подробности и не ме интересува, но един от двамата прави грешка, или двамата малки грешки, или... И се забиват. И двата самолета отидоха. Не мога да... Не съм проследил какво стана с екипажите, какво е спасено от екипажите, но и двата самолета заминаха. И това се случва в американските военновъздушни сили, където не се жалят пари за тренировка.
и за бойна подготовка, и за полет. И не се жалят там пари, и не се правят компромиси с това. И говорих после с компетентни хора, така, за това пък се иска страшно много натренираност, за да го направиш. И номер е да го правиш не е така, бе, прекръстваш се и дано стане. Трябва да го правиш да си сигурен 100%, че няма да стане белята. И това е в мирно време, представи си. А ако си във военно време и когато постоянно срещу тебе някой гледа къде да те уцели отдалече, ами какво става с психиката на този човек? Той трябва да е нежелязна психика, той трябва да е някаква, не знам каква, слонска, бизонска, тотална устойчивост. Тая устойчивост става само през бойна подготовка, постоянна. То не е да като... го вземеш, да го пратиш 10 месеца на курс и да се върне, е, имаме готов пилот. Абсолютно. Тогава започва. Тогава започва. Това е все едно да си направиш YouTube канал. Колкото и да е инфантилен примера, аз изпомням как съм говорил пред камерата на първото си видео и виждам как говоря сега. Това са 5 инвестирани години в... Има ли разлика? И ни малка допускам да има. Така. Ето. За всяко нещо е така сигурно. Обаче ние... Пак казвам, поради тая инерция от Първата световна война, Втората световна война и никакво воюване от тогава, някак си жертваме това. Мисълта, че бе, тия хора трябва да са постоянно в тренировка. Те трябва да са постоянно да го правят това нещо. Трябва да стреля постоянно. Трябва да е в тежки условия поставен. Не да го обучаваш в класната стая и после да го хвърлиш на бойното поле и той като види кръв да получи припадък. А там се вижда. А тия неща се правят само, не е измислен друг начин. И не става чрез метода, бе, дай да го пратим пък колкото оцелеят. Ние нямаме излишни хора. Кажи ми, моля те, дали тази военна подготовка се осъществява и в базите на НАТО? Осъществява се, допускам. Какво имаш предвид? Генерално в базите на НАТО се осъществява. Какво имаш предвид под базите на НАТО? Ами, понеже НАТО си има своите бази в част от своите членове, предполагам не във всички, но тук като се чуе в дезинформираните ни обществени слоеве, като се чуе бази на НАТО и хората вече започват се стряскат, нали, че войната идва. Значи сега трябва да уточним това. НАТО няма бази. Базите са само на държавите членки, няма НАТОвска база. Значи и това е опорка. И това е опорка. Българска е базата. Не натовска, българска е. В Румъния е румънска. В Германия е немска. Ама, и така нататък. Ама чакай сега пък да ти кажа едно заглавие, което прочетох точно преди няколко дни. НАТО строи база в Румъния за 3 милиарда. Еми, това е да благодарим в кавички казано на компетентността на журналиста. Разбирам. Така, НАТО няма собствени войски. НАТО има няколко... НАТО като организация, ние заедно като организация, всяка държава членка има своя армия. Няма НАТОвска армия, има своя армия всеки. Но имаме съвместно командване. Командването ни е общо. И в това командване всяка държава е изпратила свои офицери, свои сержанти. Ама това става просто само за командване. Да, и обаче... За щаб. Тук този наратив се губи, този факт не се знае. Губи се и много лесно се плъзгаме в друга НАТО. И се плъзгаме към САЩ ни казва. Когато НАТО иска да построи нещо, това не е НАТО иска да построи, а ние заедно с останалите наши съюзници сме се събрали и сме казали: абе хора, май е добре да има в Румъния една ето такава и такава база. Уважаеми домнуле Папанеску, примерно министър на еди какво си в Румъния, на регионалното развитие. Или министър на отбраната, не знам как се казва министър на отбраната на Румъния. Домноле министър, вие такава база имате ли да отговаря на тия изисквания? Да е с такъв мащаб, такъв размер, да има в нея това, да има това, да има това, да има това, да има такива складове, да има такива полигони, да има. Той казва: уф, ние чак толкова нямаме. Ние имаме наши си неща, ама това е много мащабно нещо. Никой не ни е било до главата да направим такова нещо голямо. И тогава колегите му, другите министри казват: ние искаме ти да го направиш, а ние ще доплатим колкото трябва. Ти
Ти колко можеш да дадеш? Това, което е над нуждите на Румъния, ние ще го доплатим. Обаче трябва да отговаря на тия условия. По мащаби, по размери. И не... Има известна логика да кажеш, че НАТО го строи, но не НАТО, но то не е база на НАТО. То е наша. Ето сега тук у нас се развиваха тия същите опорки. Ах, в до Ямбол ще има база на НАТО. Ах, във Варна ще има натовски център за наблюдение на морските пространства. И всички анти-натовци, чието те извират... От колко извират... Колко време ще извират от недрата на майка България тия хора? Кога беше 89-та година? Още са живи. Знаеш ли едно време какво? Едно време, преди 10 ноември, тези комунистическите дейци си бяха измислили метод как да получават повече привилегии. И единият метод беше, ако си бил член на някой от партизанските отряди, нали, по време на там 41-45-та, 44-та, тогава, като особено заслужил деец, който се е бил готов да си жертва живота и така нататък, после получава такава пенсия на активен борец против фашизма и капитализма. Така се казваше АБПФК. Активен борец против фашизма и капитализма. АБПФК. И веднага след 9 септември, не знам кога са започнали, но всичките тези бивши партизани, ятаци техни, са им дали такава народна пенсия, или като АБПФК, и те си получават пенсиите. Обаче с годините, всяка година, все нови и нови се появяват и викат, абе и аз там веднъж помагах, имаше там една среща и аз казах ура, ура, и аз и на мене пенсия трябва. И тази маса хора се разрасна до неимоверни бройки и тогава излезе вица, знаеш ли коя е най-голямата гора в света? Ето ти си обиколил държавите. Знаеш, къде е най-голямата гора в света? Кажи. Някои хора казват амазонската джунгла, други казват сибирската тайга. Не, в Стара планина гората. И що? Еми вика, толкова години минаха от 9 септември, още излизат партизани от там. Ага. Нали? 40 години по-късно излизат бе нови и нови и нови. Та таки... АБПФК-та. И у нас сега продължават да излизат. Ако искаш, вярвай. Продължават да излизат. Не знам откъде бъкат. Това е една много дълга тема, много съм опитвал така да я прокарвам в моите видеа, защото в YouTube е абсолютно същото. Някак си говорителите на тези глупости са малко по, ако щееш, емоционални или по-достъпно ли ти го разправят. Точно така е. Емоционално са достъпно разправят. До тук оцели. Да. И третото най-важно имат нещо... сторителинг и също знаят как да ти натиснат онези бутончета, за които аз имам съвест да не натискам в зрителя. Бутончето на това той да се чувства оплашен, да се чувства да си с страховете на несигурен. Хората. Да. Защото човек, когато е поставен с такива емоции въгъла, той започва да вярва на този човек, точно, който му ги казва. Точно така. И третия фактор е, те говорят по теми, по които ние мълчим. Ние мълчим. Не правите advanced rebuttal. Не го правим. А ти като мълчиш, ти им кажеш, ето, по този въпрос, каквото искате, кажете... Всичко, а там всичко върви. Тоест на вас усилията са ви по-скоро да изливате ведра върху вече наличния пожар, а не обезопасявате това, което все още не гори. Обратното. Наличния пожар, искаш не искаш, трябва да изливаш ведра. Да. Обаче това, което не гори, трябва да го разкажем, да го обезопасим. Именно, да, и не го правите. Това искам все да кажа. Още не успяваме добре. Опитваме се. И... Няма да разказвам тук детайли, защото това вече си от кухнята на работата. Обаче, пак аз искам... Обаче където направим нещо, както мислим, че трябва да се направи, имаме успех. Няма да разказвам къде са ни успехите. Аз искам все пак да разкажем и някои неща от кухнята, защото в крайна сметка тук стои пред мен директора на информационния център на Министерството на отбраната. И 100% има някои факти, които обягват на масовата публика. И са
ако щеш дори изтряскащи или плашещи, не с идеята да опитваме да уязвим зрителя, а просто да му дадем една посока, до която той сам не може да достигне. Дай ми малко, конкретизирай. Малко конкретизирам, да, да поговорим, ако щеш, за мащабите на проблеми пред българската армия. Или пък, примерно, да говорим за много радващи тенденции в нея. Ами, знаеш ли, най-радващата тенденция, това за мен лично, най-радващата тенденция е, че ние излязохме от фазата на отрицанието. Нали, знаеш, за петте фази на мъката, петте фази на... Дай да ги припомним, в предишния епизод си го казах с един гост, много е точно. Аз ще трябва да ми помогнеш, но първата е отрицанието, нали? Negation му викат. Не, това е невъзможно да се случи точно на мен. Така, точно така. После идваше яда. Да, почва се ядосваш. Има... Ох, къде ми е телефона? Аз веднага, много е хубаво. Веднага питам Google. Добре, да, абсолютно. Не, чат GPT, болете. Чат GPT може да попиташ. Това се случва, например, на всеки пациент, диагностициран с рак. На всеки. Има статистика по въпроса. Когато му каже, доктора му каже гадната новина, на първата реакция на човека е не. Не може да бъде. Не, доктор, ама сигурен ли си? Това е първият въпрос, ама сигурен ли си? Което в него съдържа скритото съмнение. Това не е възможно на мен да ми се случи. Ние дълго време стояхме в тая фаза. Не, абсурд, това не е възможно. Не. А коя е новината за българската армия, която... Коя е новината? Е искала да се започнахме отрече. Да казваме какво е реалното състояние. Защото първата стъпка към това да намериш решение е да припознаеш проблема. Преди да кажеш, че преди да търсиш каквото и да е решение, ти трябва да кажеш, така. Имам проблем. И проблема се състои в това и това. Ние, ето това го направихме. Това е страхотно добро нещо. Това го разбират всички. Вижда се, къде се вижда това? Има един интересен документ, който твоите зрители, не им препоръчвам да го четат изобщо, но просто да знаят, че го има, защото това е изключително важно, да знаят, че го има. Това е част от това как функционира една демокрация. Отбраната се отчита пред хората, за кой им е похарчила парите през изтеклата година. И този документ се казва Доклад за състоянието на отбраната. И всяка година, в края на март, Министерския съвет го представя пред Народното събрание. И всеки може да го прочете. В момента е публикуван на сайта на Народното събрание. Сега поради нашите тук политически въртележки Народното събрание не стигна да го разгледа, но следващото надявам се да му бъде в дневния ред това. Но там, в този доклад, нещата са казани доста откровено. Доста откровено. Това е първата стъпка към намиране на смислено решение. Защото съм живял, поживял съм, дето се вика, в армията и съм видял доклади, в които нещата се казват така, че никой да не разбере колко сме зле. Какво е положението. Никой да не разбере. И когато бъде приет такъв доклад, даже се поздравяват хората взаимно и си раздават медали. Колко хубав доклад бил направен, как Народното събрание го било приело. Това е преди 89-та, визираш, когато... Преди 89-та задължително. Да, всичко тогава, е розови облаци. Тогава такива доклади не се правеха преди 89-та година. Такива доклади не се представяха пред Народното събрание. Просто защото тогава нямаше демокрация. Тогава такива доклади са правени само за много тесен кръг хора, така нареченото Политбюро, Централен комитет на Комунистическата партия. Аз съм имал късмета да видя такъв доклад един, преди 89-та година. В него основно се говореше за дисциплинарни проблеми в армията. Но в него не се говори изобщо за това какво е състоянието на бойната подготовка. Въобще, няма база за сравнение. Това може, ако искаш друг път да си говорим с тебе, няма нужда тук да отекчаваме хората. Изобщо тогава такъв доклад, какъвто има сега, не съществуваше. Но на базата на доклада, който съществува сега, може да се вземат, да се измислят решения, които да доведат до много по-бързо и много по-качествено развитие на армията. Много по-бързо и много по-качествено. И нещата се случват.
Ето, например, сега всички знаят, че ще имаме нови самолети. На пук, на всичките опорки, матеше ли да само на хартия, матеше ли да само... Къде са, нали, редовно? Да, къде са, то да не ти е бургер тук от фастфуд, бе. Точно да. Поръчваш си го и след 2 минути заповяда един F-16. Да. След това, или пък ще имаме нови бойни машини на, в пехотата, страйкари, нали, така наречените, да. Страйкари. 130 и колко? 198. О, 198 почти 200 машини. Те са... 198 са сумарно, там има около 30-тина от тях, ако се не лъжа, са спомагателни и поддържащи такива логистични тилови машини. Например, като отидеш на бойното поле, ти трябва цистерна, която да ти докарва гориво. Е, ти с каква цистерна ще докараш гориво? Там с обикновена. Не, трябва ти бронирана, специална. Трябва ти цистерна, която да може да се движи на терен, където няма пътища. Това не става с да идеш в магазин и си купиш кола. Това се произвежда, когато някой го поръча. И даже трябва да го плати. И тогава някой се захваща да го произведе. Това не е... Няма на склад, такива неща не се държат. Добре, да, всъщност... ще имаме страйкари. Да. Ще имаме скоро и говори се доста усилено за нова артилерия. Брегови, противоракетни, противокорабни... противокорабни ракетни комплекси. Там по Черно море, по брега. Противовъздушна отбрана от най-съвременен тип. Как ще стане и кога ще стане? Ще стане. Въпросът е, че първата стъпка, най-важната стъпка, която наричам успех и щастие за мен, е, че всички говорят за това. Защото няма как да убедиш обществото, че трябва да дадеш 2 милиарда или 5 милиарда или 9 милиарда за нещо, за което ти никога не си проплакал даже до този момент. Защото си го държал така скрито за себе си. Нали разбираш, да, какво, и... какво е плантата? Докато разсъждаваме върху тези теми, се замислям за уникално високата цена на военните снаряжения и въобще на това ти да поддържаш качествена боеспособна армия. Каква беше цената на един F-16? Аз знам, че става дума за милиарди за 8-те, които... 16-те или 8-те? 8 плюс 8. 8 плюс 8. 8 плюс 8, нали? 16. Чакаме 16. Сега, при военната техника цената не е като да си купуваш хляб от магазина. Колко е цената, например, ти имаш автомобил, кола? Имам, да. Имаш. Колко струва горе-долу нов такъв автомобил от магазина? Искаш да ми кажеш, че бързо се обесценя ли? Не. Той се обесценя, ако искаш да го продаваш. Да. Ти не купуваш военна техника, за да я продаваш, а за да я използваш. Да. И почваш. Масла, горива, гуми, всичките други части, дето се движат, мърдат и усукват, а тая техника е направена, е предназначена да работи там, дето няма път. В най-гадни, тежки условия. Тя се износва. Тя се нуждае от постоянно от нови резервни части. Преди малко говорихме за бойната подготовка. Ти, за да си готов екипаж или да си готов пилот на този самолет, който ще, на който ще летиш, ти трябва да летиш на него. Не да летиш на тренажор само. Да, ще минеш на тренажор определени неща, за да икономисаш от живота на самолета. Ама ти трябва да летиш на него. Казах 100, 120, 150, 180 часа. Колко? Колкото според задачите. Ами, какво става с този самолет? Износа ти го ядеш, се, ясно, ядеш, да, ядеш, да, ядеш. Постоянно купуваш го и цената му е толкова, колкото си го купил, ако го прибереш в хангара и повече не го пипаш. Но това е безумие. Ти не го купуваш за това. Добре, ти го купуваш на каква цена? Разбирам ти метафората, той е все едно си купуваш кола. То която... не е метафора, те го казват хората, приблизително при авиацията 20% е... 20% е етикетната цена, на етикета, ето е залепен в магазина, да. И 80% е после другото. Като имаш предвид, че за този самолет, примерно самолет, ти го купуваш с идеята, че ще го, както кола, ти като купуваш кола, кажеш, аз тази кола ще я карам 4 години. Или 10. Вече имаш в главата си нещо. Би трябвало да имаш. Ако си разумен шофьор, който е готов после да я поддържа, да плаща тия неща, ти знаеш, че на всеки 10 000 км масло, или 15, масло. Два пъти в годината гуми.
на 60 000 км автоматичната скорост на кутия, на 100 000 км двата диференциала. И всичкото това го подреждаш в годините. Може да си сложиш дори, слагаш си пътен данък, там годишно какво правиш, винетки, слагаш си всички разходи, свързани с твой автомобил. За всичките тези 10 години. И виждаш колко си дал за, в магазина за колата, колко си дал през останалото време. И ето това ти е цената на автомобила. И правиш следното нещо. Тази цена за 10, примерно да кажем, че 10 години ще я ползваш. Я разделяш на километрите, които си изминал. И виждаш колко ти струва километър през това време. И се хващаш за главата. Или викаш, ей, супер! Ако си я карал малко, един километър може да ти струва 3 лева след 10 години. Да. Ако си я карал много, един километър може да ти е 10 стотинки. И ако ще я караш малко, си кажеш, аз по-добре да си вземах винаги такси, при толкова брой километри, по-добре винаги да се движих с такси, ще ми е по-евтино. Така че същата, много, много подобна работа е, и даже много подобна, но много по-сложна е с военната техника. Военна техника. Самолет. Първа идея. Колко време ще го ползваме този самолет? Много хора казват 40 години, други казват 30. Той технологично може да бъде надграждан, усъвършенстван, модернизиран. Дорече, и почва ги смяташ. 30 години. За 30 години колко поколения пилоти ми трябва да минат оттам? Владо, разбрах. Къде ги обучавам тия пилоти? Мисля, че и зрители разбрах. Разбираш ли? Да. И се оказва, да. И се оказва, че е скъпа работа. Ама мен ми е ясно, обаче, че е скъпа. Обаче не можеш без покрив и ограда на къщата. Да, съгласен съм. Съгласен съм. Ама колко точно е скъпа? Колко струва един F-16? А колко струва един F-16? В момента. Каква беше сделката? Каква беше сделката ми, ако се не лъжа, беше 2 милиарда за 8-те и 2 милиарда лева. Става дума наистина за милиарди лева. За милиарди и милиарди, разбира се. И как стоят тези милиарди на фона на 8 плюс 8 машини за цялата ни 110 хиляди квадратни метра територия? Хиляди километра. Да. Да, километра. Смисъл, как е възможно това толкова много да струват едва 16 машини и те за какво ще ни стигнат? Тези машини са нашата част, нашия дял от играта, наречена колективна отбрана. Ние никога не сме имали в българската история, нито ще имаме в българската история възможността сами да направим армия, с която да си гарантираме отбраната автономно, самостоятелно, без да ни интересува никой друг. Това е мит, така ли? Това не е мит, това е някаква тотална иллюзия, ама така толкова дълбока другирана иллюзия, че няма как повече. Не може такова нещо. Ама точно пък пропагандаторите искат да ни убедят, да ни убедят че ние можем. Може. Да, те искат да ни убедят, че може, докато не дойдат на власт. Аз познавах един такъв министър, който, не искам да му казвам името, който докато беше кандидат министър, пропагандираше едни неща и после като седна на министерския стол и като му разказаха компетентните експерти и военни, и цивилни какво и как работи. Каква е реалността? Какво и как работи в тая машинария. Той спихна и просто не си отвори устата повече. Даже не каза извинявайте на избирателите си. Просто млъкна. И е важно да кажем, че това е разум и това е просто гледане на фактите, а не някакво желание за насаждане на комплексна малоценност, тук да се уязвим. Аз мога да ви уверя, че не знам, сигурно едва ли има друга сфера в живота ни, където да се изчисляват толкова нещата, да се смятат наистина математически и всичко е разум и сметка. Всичко е разум и сметка. Ама колко трябва да са хората в тая група? Ама защо толкова? Ама кога трябва да направят това? Кога трябва да летят на онова? Кога трябва да е това учение? Всичко е сметнато и изчислено. Доколко успяваме да го снабдим с ресурси, за да го извършим, е големото ни предизвикателство. Ние знаем какво. И знаем и как. Ама дето викаш Оня в един филм Мъжки времена, имаше един български филм от едно време. Едно е да можеш, друго е да искаш. Трето и четвърто. Да го направиш.
Трето и четвърто. Ние на трето и четвъртото е там сме сега. Важното е, че каквото искаме и каквото, каквото искаме, разбираме, че можем. Обаче самото изработване все още ни куцат някои неща. Но вървим напред. Казвам ви го. Ако погледнете, за ви дам един такъв пример. Ако погледнете нашите участия в всичките тези военни действия в Ирак, Афганистан, сега имаме в операцията в Косово контингент. Навсякъде отзивите за нашите военнослужащи са суперлативни. Навсякъде, винаги. Нямаме случай да не са свършили хората работата, която има задача, която им е поставена, да не са изпълнили както трябва. Не, ами да се е преизпълнили. Имаме случай да сме правили грешки, но работата сме свършвали. Това е когато отидем в реалната обстановка. На нас ни куцат нещата когато сме далече от реалността. Тогава имаме тая склонност да се самоуспокояваме, че има време, че не е много спешно, че нас, това може би на нас точно няма да ни се случи и тъй. Искам да те попитам нещо важно, защото малко, поне леко така статистика да дадем на хората, които ни гледат, и да си говорим в проценти и в цифри. Какъв е процентът от брутния вътрешен продукт на държавата ни, който отива за отбрана, и какъв е, ако разбира се имаш знание, на страните около нас, наши съюзници в НАТО? Окей. Искам да знам горе-долу къде сме по тази права. Да, горе-долу. Това е чиста статистика. Можеш да отвориш, всеки твоите зрители може да отвори много лесно www.nato.int NATO.int и да напише разходи. Не, и Уикипедия го има, защото тая страница я поддържат сигурно хората от НАТО. Разходи за отбрана като процент от брутния вътрешен продукт по държави членки. Всички да ги има. Сега, особеното при нас е... това е интересен въпрос. Преди 10 ноември ние сме имали моменти, в които сме харчили до към 15% от брутния вътрешен продукт. Човек, как 15%? До към 15%. Да. Имали сме такива моменти. Да, държавата на военна нога, всичко е за армията. Точка по въпроса. А, стига. Да. Аз не съм очаквал да кажеш такъв процент. Имали сме такъв момент. Както в момента е в Русия, между другото. Не, в Русия дори е още по-голям процент. В Русия не знам сега колко, честно не знам колко сега процента. Но е нагоре. При тях не можеш да извадиш никаква статистика, защото там се броят нещата друго яче и крият и лъжат и каквото иска, това ти казва. И много крадат. Така. Но след 10 ноември и преди да влезем в НАТО, ние изведнъж издъхнахме. Ние видяхме, че първо не може да си позволим в демократичните условия такива проценти. Това е безумие. Второ, трябва да финансираме множество други неща, защото искаме да живеем друго яче, не като една голяма казарма, оградена с телена ограда. И веднага усетихме върху армията тотален срив. Удар върху армията от просто от нефинансиране. Достигнахме до разума, че трябва да влезем в НАТО. Влязохме в НАТО. За наш късмет или зла участ, в НАТО тогава царуваше илюзията, че Русия вече е друга държава, хората там са вече тотално различни и нещата са под контрол, че Русия едва ли не ще стане член на НАТО. Даже НАТО влезе в много активно взаимодействие с Русия. Имаше специален комитет НАТО-Русия, който винаги, когато заседава комитета на НАТО на Североатлантическия договор, веднага след този комитет имаха допълнителна сесия, на която поканваха руските си колеги и обсъждаха. Абе, НАТО се отваряше към Русия, отваряше. И също време казваше, ние нямаме нужда от тая армия, няма нужда от такива големи разходи вече, радваме се, ура, няма нужда вече от такива големи разходи за отбрана. Всички почнаха да ги свалят. И 2008 година
Русия си показа зъбите с Грузия. И всички казахме: ау! Ама те, май нещата не са така, както си ги мислехме. Май трябва да вдигаме разходите. А всички бяхме ги свалили до... У нас 2009-та, може би, ако не ме лъже паметта, разходите ни бяха 0,98. Под 1%. Под 1%. И от тия, от тези пари, над 90% отиваха за заплати. За техника? Нула. За изследвани технологии? Нула. За учения и за полети, и за плавания, за стрелби? Почти нула. Да не кажа нула. И този шамар от към Русия ни събуди. И започна в НАТО една дискусия, че нещата май трябва да имаме... Не... Трябва да дигнем този разход. Американците същевременно и някои други, французите, например, никога не са си правили компромиси с това, британците не са правили компромиси, гърците не са правили, защото ме питаш за съседите, гърците и турците не са правили компромиси, но германците, тотален срив. Къде ще воюваме? Кога? Никога. И в НАТО започна да се говори усилено, че трябва да се измисли някакъв критерий, по който са в край на краищата не може само американците да правят, да имат армия. И британците, и французите. И другите сме там, нали? Ние трябва нашия дял от усилието трябва да го положим и ние. Ние да се понапънем малко. А не може да си гратисчия. Те му викат free rider. Нали? Много хубав лафет. Free rider. Аз го използвам, да. Не може гратис да си в НАТО. И ти допринасяш нещо. Да, ти си ценен. Имаш какво да дадеш, имаш как. И започнаха едни политически дебати, ама колко да е, как да се определи. И в НАТО се стигна до една идея да бъде фиксирано число като процент от брутния вътрешен продукт, което да бъде като ориентир. Всяка държава да се стреми да го има, а което го превиши, още по-хубаво. Браво! И това число беше 2%. 2%. Ние сме на един някакъв. А ние стояхме, тогава стояхме на около 1%. И казахме, абсурд, ние това като стигна до ушите на тогавашния финансов министър, той получи лек инфаркт. Той им каза, вие сте луди, двойно вие да там в НАТО разходи. Двойно откъде? Той едва е скътал тия, ки е подредил, и сега изведнъж трябва да даде два пъти повече само на тия от отбраната, дето не носят пари, нали? Се сещаме. Този наратив, тази опорка. Парите в отбраната носят пари. Чрез сигурност. Ама това е друга тема. Това е друга тема. Поправи ме, ако бъркам, но в момента бюджета за отбрана... В момента сме над 2%. О, над... Над 2%. Ама, това знаеш ли защо е? Да, знам. Аз какво ти го казвам на тебе, знаеш ли защо е? Кажи защо. Допускам, че знаеш. Моята логика е, че просто ние сме максимално близко до агресора. И по същата логика това, бюджета това на... Помага. Това помага. Ние в момента направихме сериозен скок в разхода за отбрана допълнителни разходи, които направихме за модернизация. И миналата година, страйкари, F-16, два кораба строим, които са, в нещата вървят напред. Но... Това са изведнъж разходи, които, обаче това са разходи, които не ги правиш всяка година. Нали се сещаш, че до година няма да купиш F-16 на ново и няма да имаш този 1 милиард добавен към разходите за отбрана, за да покажеш, да се изпъчиш, че си похарчил много. Тогава трябва да държиш над 2% и ние имаме план сега. Даже от ония дни министъра на отбраната говореше по този въпрос с числа, как има план постепенно това да върви към 3. И тук е твоя аргумент. Защото сме на 200 км от фронта. Случаят и ако там нещо стане, просто сме първи. Случаят с Прибалтийските републики и с Полша, мисля, че беше точно такъв. Тези страни, които са максимално на изток от натовските такива, разбираемо, наистина имат най-голям бюджет за отбрана. И защо имат, ли? Ми, то е очевидно. Имат точно така. Особено Полша е страхотна в това отношение. Но пак ще се върна на моята мантра. Не е въпроса само да похарчиш парите, въпросът е да ги подредиш така, че... Даже в НАТО има принцип по този въпрос.
Парите, които харчиш, трябва да са относително разделени на три части. Относително равни части. За личен състав. Това значи за заплати, пенсии, осигуровки. Една трета трябва да отива. Една трета трябва да ти отива за оперативната поддръжка. Това значи бойни учения, поддръжка на техниката, поддръжка на сграден фонд и инфраструктура. Една трета. И другата една трета – инвестиции в новости. Инвестиции в новости. Демек, нови въоръжения, нови боеприпаси, нова техника, ново, ново, ново. За тогава армията като организъм стои млад. Млад технологично, млад от човешка гледна точка. Не мога да имаш в армията, да речем, войниците да са на 50 години. Трябва да знаеш, средната възраст на войнишкия състав трябва да ти е, да речем, 28. Младшите офицери, средната възраст трябва да е толкова. Има статистика по този въпрос. Ние от някои параметри отидохме към застаряване. Така че, за това разпределение на бюджета на една трета. Твоите зрители си представят така. Ако в семейството влизат 5000 лева на месец от двамата родители и имат две деца, и ако от тия 5000 лева те харчат 4900 лева за храна, това семейство колко време ще живее? Няма лекарства, няма почивки, няма дрехи, няма нищо друго, няма образование. Това е жив мъртвец. По същия начин всяка организация трябва да може да гледа както да и върви работата в момента, така да има хората, които и трябват, и да гледа и в бъдещето. И тогава тя стои като един жив организъм, който вечно е на млада възраст и е способен да върши работата. Армия не се прави еднократно. Имаш я, използваш я и я закриваш. Това не е така. Нашата цел е тя да е жива. И тя само след две години ще е остаряла. Представи си футболен отбор, бе. Представи си Манчестър Юнайтед. Добре го каза. Да. Представи си футболен отбор. Там постоянно ветераните напускат, идват нови. Там не е да наймеш една група футболисти и да ги държиш докато умрат на терена. Нали, на по 65 години. Когато, да, искам да отделим няколко думи за отношенията между НАТО и Русия, когато слушах внимателно интервюто на Путин с Тъкър Карлсън, който просто беше абсолютна бутафория, нали? Той човека просто си задаваше отговори. Той ти да изкара ни пари, май, доколкото. Задаваше си отговори човека, да. И там Путин си говореше за точно този случай на разрив в отношенията между НАТО и Русия. И той представи цялата история като това колко Русия е искала да играят заедно, да гледат в една посока. И в един момент обаче натовците и съответно колективния Запад, както се казва на езика на опорките, са били в страни. Каква е истината там и защо наистина към днешна дата не виждаме Русия в НАТО? Ами, тогава сега, няма ли всички Русия са щастливи? Русия е една диктатура. Русия... Ема, той и Турция не прави разлика, според мен. Има доста разлика. Добре. Има доста разлика. Малко по-лека, но авторитаризъм има в страни от НАТО. Има уклони към авторитаризъм. Той има уклони към авторитаризъм и в България. Айде да не се заблуждаваме. И у нас. Това е една такава вечна борба. Вечна борба между желанието на човека да държи всичко в ръцете си. И провала, който следва от това. Имаме държави, които и народи, по-скоро, които са проумяли, че нещата трябва да се организират разпределено. Айде това прословото разделение на властите, дето всички го рецитират. Аз тук съм донесъл една книга. Може да поговорим по нея. Колко часа имаме още? Имаме поне още 3. Добре. С тебе ще ми е най-дългия епизод, независимо, че този плексит ме убива в момента в гърба и направо не мога да стоя. Трябваше да пия обезболяващо преди да сме пуснали камерите, но няма да се жалвам тук пред зрителите. Ама хубаво е така да споделя малко лек детайл от живота ми, че в момента умирам от болка. Но както иде. Героизмът има място дори сред влогърите. Абсолютно, така е. Понеже знаеш, че си свършил нещо полезно. Каквото и да каже Путин, той
рецитира мантрите на една диктатура. Няма какво да го... Ох, няма какво изобщо да го подлагам на анализ. Той с абсолютно пълно спокойствие те гледа в очите и ти казва, само луд човек може да предположи, че аз ще заповядам Русия да нападне Украина. И на другия ден го прави. Защо трябва да го анализирам? Добре. Това е човек, психопат и социопат, всичкото на куп. Него не го интересуват света. Това е видно и го разбрахме по трудния начин, целия континент. Особеното е, че така е цялото ръководство. Не, това е ясно. Ама искам да кажем какви са истинските събития. Защо Русия не е в НАТО? А защо Русия не е в НАТО? Просто Русия е диктатура. Тя е авторитарна държава с... Ама е имало преговори, нали така? Имало е срещи НАТО-Русия, на които... Срещи НАТО-Русия, на които НАТО предложи на Русия и Русия се съгласи. В Русия имаше един прозорец, както му казват, такъв прозорец на просветляване по времето на Елцин. Много кратък. В този прозорец, например, се случи и отварянето на откраднатите български архиви, които се намират в архивите в Москва. Там някъде около Москва било точно мястото, където са. Нали, архивите, които те са изнесли от България 1944 година. Знаеш какво ми прави впечатление? Тук малко се отклонявам, ама ти ще ми помогнеш да ме връщаш към темата. Знаеш ли какво направиха те в Мариупол? Руснаците, когато превзеха Мариупол. Освободиха го. Да. Първото нещо, което унищожиха. 68 училища бяха сринати с земята. Училищата бяха... Сградите бяха унищожени. Училищата. Виждаш какво се посяга. Идва тук. Обират архива. И го отнасят в Москва. Архива. Защо ви архива? За Оруел да ти напомня. Който владее миналото, владее бъдещето. Скриваш им архива и после каквото им кажеш, те нямат къде да проверят. Ще вярват на каквото им кажеш. Ти ще извадиш мастити трима идиота, на които ще им туриш две титли академик, еди какъв си, с бели коси, и те ще кажат, в архивите така пише. Ти казваш, ама искам и нашите учени да отидат да видят в архива. Така, да, разбира се, заповядайте. Отиваш в Москва, знаеш какви са правилата? Трябва да кажеш точно кои страници искаш да видиш. Ти как да кажеш точно кои искаш да видиш, като няма там опис на страниците? Точно кои искаш да видиш и може да ги видиш като копия, ще ти направят копия. Примерно, на изус говоря, $80 на страница копие. А на тебе... Ако си историк и се ровиш в архивите, ти трябва да прегледаш хиляди страници. Хиляди! Те по този начин ти дават възможност, като ти отнемат. Ти знаеш, че няма откъде да намериш. Учен с такива пари не съществува. Поне не в България. Дават ти прекрасна възможност. Но ти имаш прекрасна възможност. И да живееш щастлив живот. И те просто казват, вервайте ми, аз ще ви кажа какво е. Нашите учени са го разгледали. Та, отклонението ми беше, посягат на паметта на хората и на способността да учат и да разсъждават, и да мислят критично. Това е следващата ни болка, която трябва да продолеем. Способността за критично мислене. Защото не е достатъчно на хората само да им разказват такива като тебе, активни, млади мъже, жени. Хората трябва да са способни, като те слушат, да разсъждават критично. Дори към тебе. Нищо, че ти вярват, нищо, че те обичат, нищо, че ти последователи. Това е задължително. Даже просто понякога, критично. Понякога дори не е добре да са съгласни с мен. Ама за да го могат това нещо, то не се създава от самия влогър. Времето за това е малко по-рано. Да не кажа много по-рано. В училище, в първите класове, пък нататък. Там имаме поне две дисциплини, които са ключови. Има голяма връзка с отбраната, затова ще ви кажа. Пряка, естествено. Абсолютно. Това е обучението по история. Абсолютно. Какво се говори за историята? Да. Не направо са откраднали архивите, за да нямаш възможност да проверяваш. Значи обучението по история и обучението по литература. В литературата ти обясняват кое е добро, кое е зло. Хубаво ли да лъжиш? Допустимо ли да лъжиш? Или трябва да си честен? Може ли да шикалкавиш? Може ли да преписваш? И общото също.
Сигурно много от твоите зрители знаят, че в американски университет, ако хванат някой студент да преписва, това е неговия последен час в университета, не последен ден. Това не го знаех. Това в български и американски университет. В американските университети. По принцип. По принцип. В български и американски най-вероятно е същото. Не знам за български и американски. В американските военни академии още по-драстично. Просто, абе, не се допуска, бе. Точка по въпроса. Няма преписване, няма мамене, читинг, както му казват там. Защо е важно това? Тук съм донесъл една много готина книга. Давай, айди, хубаво. Защо е важно? Чакай. Знаеш що? Не, ти поне три пъти или четири пъти в епизода посегна. Каза, тук съм донесъл книга, тук съм донесъл книга, вадия книгата и... Гледай сега. То аз съм донесъл три, рубрика, аз съм донесъл три, едната е за тебе. Добре, други супер. Да си за мен. Може пък да си преценя и две да са за мен. Тук само не искам да става литературно не четене. Литературно, нали? Не литературно, нищо няма да чета. Клуб Перото. Нищо няма да чета. Вкратце. Знаеш кое е най-важното нещо в боя? Доверието между войниците, сержантите, офицерите. Доверието между войните. Доверието. Да не е нужно да се обръщаш, за да видиш къде е, а знаеш, че той е там. Да не е нужно да го питаш готов ли да те покрие с огън или какво си, много от твоите хора знаят тия неща, гледали са филми. Доверието се изгражда с много тренировки и с никога лъжа. Никога лъжа. Ето като е Дрангов, известен полковник. Помни войната ли вече? Да, помни войната. Ай, гениално, но аз съм го чел. Това не е за тебе. Ама аз съм го и чел. Чудесно. Той днес там... има някакъв повод, Дрангов. Гледах публикация във Фейсбук. Рожден ден ли да има днес, ще изложа. Не знам. Както и да е. Но доверието е лепилото, което държи заедно армията. Лепилото. Без него няма шанс. Няма шанс. И сега се връщам на това читинг в университета и читинг в военното училище или в училище изобщо. Допустимо ли е? Ами, като стане допустимо в училище и тези хора в един момент станат твоите войници, за тях това е допустимо. Значи, аз мога му кажа така, ама после може да не го направя. Мога да го излъжа, мога да не го излъжа. Е, как работи тая система? Той е организъм. Трудно. Това е едното нещо, което трябва ние да говорим много сериозно. А изведнъж се връщаш на литературата и казвам, ами то Хитър Петър е много готино. Нали? Той е едва ли не национален идол. Mm-hmm. Докъде обаче е доброто и докъде не? Ами Андрешко, о, страхотен. Страхотен персонаж. Страхотен персонаж. Герой. Да, той е този персонаж. Той се бори за еди какво си, защо си. Еми, добре, значи мога така, избора чие? Арбитрарен, мен лично. Значи аз мога спокойно аз да решавам такива неща. В други култури не се оставя право на такова арбитрарно решение. Не, грях, точка. Нарекли са го грях. Не престъпление, грях. Добре. Но аз искам да ти покажа една друга книга, да. Която може пък да те... Впечатли. Впечатли. Изненада. Това е войнишки другар. Подвързане е допълнително. От 23-та година е. Охо, ето на 100 години. Точно 100 години. Ей, и една. Верно, да. 101. 101 години. Учебник за войниците от всички родове войски. Със стария войник, правопис. Всеки войник е получавал такава книга. Влизайки в казармата, всеки войник е получавал такава книга. Има аналогично издание учебник за моряка. Значи това са родовете войски, ама без флота. Тук не е флота включен. Но това е на съвършено ясен български език. Впечатляващото е, че е написано на невероятно ясен български език. Това се едно сега го чета. В него пише неща, които аз... Тук са написани дори указания, или как да кажа, помагала, как да разсъждаваш критично. Велико. Виж, първото изречение, нали, което няма хващам... Няма литературно четене. Няма, ама само това, защото много ми хареса.
Честният войник е винаги искрен и съвестен, не лицемери никога, изпълнява всекога еднакво добре служебните си задължения, както пред очите на началника, така и когато той не го вижда. Чувал ли си някъде израза, че интегритет значи да постъпваш правилно, когато никой не те наблюдава? Mm-hmm. Чувал ли си? Много е хубаво това. Ти току-що това прочете. Да. Току-що. Както пред очите на началството, така и когато никой не го вижда. Това е най-важното. На мен тръпки ме побиват от това нещо. 23-та година. Преди 100 години българската войска, това го е написал някой български офицер или група офицери, всяка година издава на книгата, защото влиза в казармата войника, получава си го този учебник, той му стои в торбата, мешката, както се казва на руски, стои му в раницата, заминава си след 2 години казарма или колкото там е била в конкретния момент, заминава си и тази книга отива с него у дома. Това си е неговата книга. Той може да си отваря по-късно, да види, да прочете. Тя започва кое е царското семейство, кое е царя. И да, на първата страница виждаме Борис III, цар на българите. Ето. Нали? А войника тогава ще е написал името отгоре, че еди как си се казва човек. Васил Величков Карагьозов. Да. Тази книга я купих от антикварна книжарница. Обаче я купих... Знаеш откъде знаех за нея? Бях завършил военното училище, бях 3-4 години вече офицер. Един ден съм на село, у баба ми и дядо ми, и в едно кюшеф мазето, какво намери? Ох, извинявай, ще прекъсна, това е гениално, това. Аз съм в пълен фурор, разбираш ли, 97-ма страница. Дори има някакви акценти на книгата, които са подчертавани. Не знам дали от войника или от самото издателство. Може и войника сам да си го е подчертавал, не знам. Спиртът е скрита отрова, която се пръска по цялото човешко тело почти със светкавична бързина и силно поврежда най-главните органи, сърцето и мозъка, а с това убива душата на човек. А, стига, човек, това е много яко. Аз се кефе, защото от 1 януари не съм близвал, нали? Ще станат 6 месеца. Ето ти доказателство още тогава, хора. Много яко. Велико. Ще намериш страхотни неща вътре. Там има основи на тактиката, как войника да си подрежда нещата в раницата, какво да правиш, когато температурите са много ниски, да речем, и когато излизаш навънка и стоиш на пост, че трябва да си намажеш ушите и носа. Ушите и носа с дебел слой мас. Мас. Свинска мас. Това го правят и в Якутия, между другото. Защото е минус 70 там. Да. Ето, най-различни такива неща. Или пък като трябва да намериш храна за минате през някое село и там има кокошки, как да провериш да няма някаква болест по кокошките. Имаш някаква, да. И това е описано. Най-различни такива неща. Има ръкопашен бой, упражнения. Накрая има може би една четвърт от книгата е Христоматия. Тоест, поучителни четива за войника, които да го ентусиазират за геройства и готовност да си изпълнява службата геройски, ако трябва и живота си да даде. И тези поучителни четива, тази книга 23-та година, онази, която аз намерих в мазето на дядо ми, беше 22-та. Той тогава е бил войник. Mm-hmm. Беше мухлясала, аз я изсуших и Разлиствам, стигам до Христоматията и там чета кратки разказчета, примерно Гюро Михайлов, историята на Гюро Михайлов. Чувал ли си за нея? Тук ще намериш. Не си чувал? Не. А чувал ли си да стоиш като Гюро Михайлов? Не, това са някакви ваши лавчета. Това са лафове. Това са един български войник в Пловдив, стои на пост и отказва да напусне, въпреки пожара и умира там. И като се каже да стоиш като Гюро Михайлов, означава стоиш до смърт. Това е... Да. Не случайно направих една такава дълга пауза. Така. Настръхвам от жертвоготовността на българския войник. Отделно на ръка, че той е ненужно се да саможертвал. Просто е преминал малко границата, но
толкова е бил абсолютно убеден, че никой не мога пипа от там от поста му и останал там и е загинал в пожара. Така. И аз чета такива. Също така, примерно, пише геройството на ефрейтор Драганов при Пирот. Нещо от сръбско-българска война, някакъв епизод малък, при който някой е направил нещо героично. И така, такива епизоди от тук, епизоди от там, от Първата световна война, някакви епизоди. И знаеш, виждам геройството на еди кой си, как пленява една руска рота. Един рота. Те беха двама. Конкретно пленява една руска рота. И аз викам, че каква руска рота? Каква Русия тук? Какво ние с Русия сме братя и сестри? Ние с Русия не сме имали никакви сблъсъци. Нали? Минал съм обучения, история съм учил. Винаги съм бил добър, отличен ученик. Военно училище съм учил, военна история. Там няма такива неща. И чета, а то става въпрос за Добруджанския фронт. Тема, по която в българската история страниците ги няма. И пак не успяваме да го вкараме в учебната програма в училище, защото така на някои хора все още им е криво. Да, и като го вкарат урока да бъде, например, на 23 май след обяд. Не знаеш колко деца са на училище тогава. И прочитам го аз. Това и съм шашнат. Намирам нещо, което за мен е абсолютна новост. Времето е перестройката. Аз грабвам книгата и на другия ден съм на работа. В Горна Малина бях. Там има свързочна бригада. Тогава беше свързочна бригада. И отивам при заместник командира по политическата част на батальона, който е един старши лейтенант. Жив и здрав е човека все още. И му викам: Пламене, ние сме на малки имена, аз съм Владо, той е Пламен, той е старши лейтенант, аз съм лейтенант. Викам: Пламене, ела да виж какво намерих. У дома на село е так, ние му показвам. Той ка: Леле, и той се много си скефи. И аз викам: чакай да ти покажа нещо по-интересно. И намирам тази страница и викам: я, че ти тук, виж какво пише тук. Той ка: Не. Я, какво? И той не го знае. И ми вика: бе, може ли да ми дадеш тази книга, аз от дома да си я прочета така по-внимателно. Дадох му е тогава да я чете внимателно и не ми я върна повече. Загубихме връзка след това. Аз не си я потърсих дълго време. И така. И по едно време, преди няколко години, тая книга не съм я купил ония ден, нали? Преди няколко години я намерих в антикварна книжарница. Купих я онлайн. Антикварна онлайн. И човека ми се обажда по телефона след малко и казва: от този телефон е направена поръчка. Само искам да ви кажа, че книгата има малък дефект. Аз викам: аз книга от тогава знам, че не мога да е без дефект. Не ме интересуват дефектите. Взимам я. Какъв е дефекта? Той вика: ми липсва една кола. Нали знаеш кола е кола? Какво? Кола е... Ето така е прошита книгата. Тя е като съставена от множество отделни тетрадчици, са едно. Да. Всяка такава тетрадчица се казва кола. Печатарска кола, мисля, че се казва. Или книговеска кола. Кола, не кола. И вика: липсва една кола. Само мате, вика, няколко страници там към края, едва ли, вика, не е голям проблем. И аз викам: кои страници? Вече се сеща. Моментално се сетих. Моментално. Коя страница може да липсва? Викам: нищо, взимам я, не се отказвам. Пристигна книгата при мен. Е, тук даже съм отбелязал с една жълто листче. Точно от 152-а скача на 169-а. Гледай. Точно. Гледай ти. Примерите от Добруджанския фронт ги няма. Цензурата е минала. Откъснала е. И казва: останалото може. Еми, това е толкова показателен пример. Така че аз тази книга ти я подарявам с... искрено ти я подарявам с така увереност, че при тебе ще бъде в добри ръце. Аз и 15-те страници желая да ги издиря, ги така издириш, че ще ги допълня. Желавам ти да ги издириш. Преди няколко месеца се свързах с предишния началник на Военна академия Раковски, генерал Дочев, и го помолих в тяхната библиотека да порови, да каже да изровят какви книги имат. Оказа се, че има два броя такива и на двата ги няма.
И на двата броя ги няма. Виж тези страници. Това е толкова показателен може би пример. Може да се намери. Сред антикварите някъде може да се намери. Страхотно нещо. Това е достатъчно просто да ни напомня да ни какви напомня хора е имало. За способността хора... за критично да. Мислене. И че злото винаги се опитва да посегне на твоята история. Да скрие нещо от твоята история. За да не можеш да си правиш преценките сам, а те да ти казват какви преценки да имаш и да вярваш на тях. И да вярваш сляпо. Като нямаш къде да провериш... Благодаря ти за тези думи. Това е буквално гласът на разума, който слушам в момента и ме е яд, че това не се говори по този начин. Защото това е самата истина. Аз така мисля. Искам да кажеш една дума за финал. Една дума. Няма да ти казвам каква. Просто една дума. Колко време имам да мисля? Имаш си. Те паузите по принцип стоят добре в подкаст. Помисли и ми кажи една дума, аз ще изпия едно кафе и така. Една дума за финал. Армия. Скъпи приятели, това беше епизода с полковник Владимир Миленски. Ако той ви е харесал, може да цъкнете един абонамент на канала Чефо, както и лайк на самото видео. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо. Смисъл има. Чао!